Глава 5. 13-те посветени се срещнаха при изгрева на луната. В далечината тътнеха гръмотевици. Събрани на групичка по двама или трима, обменяха новини, пушеха цигари или марихуана, а свещите за церемонията вече горяха. Черният восък се топеше. Огънят в огнището се разгаряше с пукот и пръщене, когато лакомо захапваше сухите дърва. Качулките покриваха лицата, които не носеха маски. Камбаната извъня. Незабавно гласовете стихнаха, а цигарите се загасиха. Наредиха се в кръг. Главният жрец застана изправен в средата, обгърнат в мантията си, скрит зад маската на козела. Въпреки че на всички им бе известно кой е, той никога не разкриваше лицето си по време на ритуала. Никой не дръзваше да поиска това. Беше им довел 3 проститутки, защото знаеше, че искат да бъде спазен ритуалът за освобождаването на плътта, нямаше нужда да го изричат гласно. Но това пиршество щеше да почака. Сега беше време за кръщаване и за начало. Тази нощ двама от членовете, които бяха доказали, че са достойни, щяха да получат знака на сатаната, за да ги отличава и задължава. Жрецът започна, като издигна високо ръце за първото заклинание. Вятърът разнасяше призивът му и силата се вливаше в него като горещо дихание. Камбаната, огънят, песента. Жената върху алтара беше зряла, пищна и разголена. Господарю наш, нашият властелин е един. Той е цялото. Водим нашите братя при него, за да могат да бъдат присъединени. Ние сме приели името му в нас и живеем като зверове, които се наслаждават на плътта. Да призовем боговете от преизподнята. Абадон, разрушителят. Фенарис, синът на Локи. Иероним, властелин на смъртта. Пламъците се издигаха все по-високо. Гонгът отекваше при всяко име. Зад маската очите на жреца блестяха, обагрени в червено от огъня. Законът говори чрез мен. Да излязат напред тези, които ще приемат закона. По небето проблесна светкавица, докато две от фигурите пристъпиха напред. Не показваме зъбите си пред други. Такъв е законът. Посветените повториха думите и камбаната удари. Не разрушаваме това, което е наше. Такъв е законът. Последва напевен отговор. Ние убиваме изкусно и целенасочено, никога с гняв. Такъв е законът. Ние се прекланяме пред единствения. Сатаната е единствен. Негово е царството на ада. Аве, Сатана. Което е негово, е и наше. Слава нему. Той е това, което сме ние. Аве, Сатана. Ние ще разберем и което разберем, е наше. Няма обратен път, има само смърт. Да бъде благословен. Властелините на ада бяха призовани. Димът се издигна нагоре. Имаше тъмян, който изпълваше въздуха с мистичност. Около кръга напръскаха със светена вода, за да го прочистят. Глухият тътен на гласовете прерасна в екзалтирано пеене. Водачът отново вдигна ръце, а под мантията сърцето му се наслаждаваше на предаността на последователите. Свалете дрехите и коленичете пред мен, защото аз съм вашия жрец и само чрез мен можете да стигнете до него. Двамата, които щяха да бъдат посветени, махнаха плащовете си с штръкнали членове и широко разтворени очи коленичиха пред него. Бяха чакали цели 12 месеца тази нощ, за да могат да бъдат приобщени, да получат и да пируват. Жената на алтаря потърка гърдите си и облиза предизвикателните си червени устни. След като взе свещта, която беше между краката й, жрецът заобиколи двамата, прокарвайки пламъка пред очите, членовете и стъпалата им. Това е пламъкът на сатаната. Вие минахте през ада. Вратите широко се разтвориха за вас и зверовете му се възрадваха. Пъкленият огън ще ви освободи. Да ударим камбаната в негова чест. Камбаната отново иззвъня и ехото й продължи да отеква, докато звукът се загуби. Всички нощни същества се бяха изпокрили и мълчаха. Сега пътят ви е открит и трябва да последвате огъня или да погинете. Кръвта на тези, които не успяха, е ярка и ще направлява стъпките ви към мощта. Обърна се, загреба в сребърната купа и извади шепа пръст от гроба на бебе, престояло в земята цял век. После пъхна по-малко под краката им, разпръсна над главите им и внимателно постави върху езиците им. Отдайте се и не се отклонявайте. Тази вечер вие сключихте договор с всички, които преди вас са влезли в царството му. Постоянствайте и ще бъдете възнаградени, ако спазвате закона. Взе от някъде прозрачно шише, пълно със светена вода и урина. Пийте от това и утолете жаждата си.
Отпийте от живота, за да се всели той във вас. Всеки от двамата последователно взе шишето и отпи. Сега, братя, станете, за да приемете знака му. Мъжете се изправиха, а от кръга пристъпиха други, които хванаха ръцете и краката им. Ритуалният нож проблесна под призрачната светлина на пълноликата луна. Белязвам те в името на Сатаната. Единият от мъжете извика, когато острието внимателно се плъзна по левия му тестис. После заплака, а от него закапа кръв. Бъди негов, сега и вовеки веков. Кръгът запя. Абе, Сатана. Вторият също бе белязан. Дадоха и на двамата да пият вино с наркотик. Острието на ножа бе окървавено, когато жрецът отново го вдигна високо, поклащайки се в благословен танц към господаря на мрака. Гласът му премина във вик, а гръмотевиците отекваха все по-наблизо. Вдигнете дясната си ръка и кажете клетвата. Като залитаха с две още разплакани очи, двамата се подчиниха. Приемам насладите и болката му. Чрез неговия знак се връщам от смъртта към живота. Сам се обявявам за син на Луцифер, пазителя на светлината. Този акт е извършен по мое желание и по моята воля. По мое желание, повториха мъжете с глухи, замаяни гласове, и по моята воля. С вдигнат в ръцете меч, жрецът начерта по една обратна пентаграма във въздуха над сърцето на все отново посветените. Привет, Сатана. Докараха жертвеното животно, малко черно козле с окалче. Жрецът погледна към жената ултар. Краката й бяха широко разтворени, белите й гърди блестяха на светлината. Държеше по една черна свещ във всяка ръка, а още една бе закрепена там, където се срещаха бедрата й. Усмихваше му се, предварително добре възнаградена и здраво драгирана. Не преставаше да мисли за нея, докато прерязваше с ножа гърлото на козлето. Смеси кръвта му с вино и отпи. Когато отметна мантията си, върху запотените му гърди просветна сребърният медальон. Пръв възседна ултара, дращайки с окървавените си ръце гърдите и тялото и виждаше пръстите си като хищни ногти. Когато семето му се изля в нея, отново си представи как убива. Клеър се събуди задъхана, плувнала в студена пот и с лице, обляно в сълзи. Посегна за лампата, но усети само празно пространство. В първия момент я обзе вледеняваща паника, но после си спомни къде се намира. Като се окуражаваше сама, тя се измъкна от спалния чувал. Внимателно отиде до стената, штракна ключа на лампата и остана да зазне така. Би трябвало да очаква, че сънят ще се върне. Той всъщност се бе появил за първи път точно в тази стая. Само че сега беше още по-лошо. По-лошо, защото сънят се бе слял с спомените и от нощта, когато намери баща си простриян върху плочките. Притисна слепоочията си с ръце и се облегна на стената в очакване картините от съня да избледнеят. В далечината се чу песента на петел, известяващ новото утро. С изгрева на слънцето и страхът изчезваше като лошите сънища. Вече по-успокоена, Клеър смъкна развлечената тениска, с която спеше, и отиде да вземе душ. През следващите няколко часа работи с страст и енергия, каквито не бе изпитвала от седмици. С стомана, месинки огън започна да пресъздава своите кошмарни видения в триизмерна композиция. Да ги пресъздаде и да се освободи от тях. Смесваше метала, като го разтопяваше равномерно капка след капка, контролирайки движението на ръцете си чрез раменните мускули и спазвайки ритъма. Продължи да работи все така старателно и когато фигурата започна да придобива очертания, Клеър усети чувството, което я движеше, нейната мощ. Въпреки това ръцете й не трепваха. Когато работеше, почти не й се налагаше да си спомня да бъде търпелива или внимателна. За нея се бе превърнало в рефлекс от време на време да отдръпва горелката, щом усети, че металът става прекалено горещ. Дори когато онази волна част от съзнанието й, нейното въображение, препускаше твърде бързо напред, Клеър не преставаше да следи за цвета и консистенцията на метала. Зад тъмните стъкла на очилата очите й гледаха неподвижно като хипнотизирани. Докато режеше, напластяваше и изглаждаше образа, наоколо й хвърчаха искри. Когато стана обяд, Клеър работеше вече 6 часа, без да прекъсва, и ръцете и съзнанието й бяха изтощени. След като изключи захранващата бутилка, остави на страна горелката. По гърба й се стичаше пот, но тя не обърна внимание и смъкна очилата, ръкавиците и кепето си, без да сваля поглед от фигурата, която бе сътворила. Внимателно я заобиколи и я разгледа от всички страни и под различни ъгли.
Беше висока около метър, с студен черен цвят и без видими шевове. Беше се родила от най-потайните и най-неясните и страхове. Фигурата без съмнение беше човешка, но главата й нямаше нищо общо с човека. Виждаха се наболи рога и озъбена гримаса на мястото на устата. Докато човешката част сякаш бе приведена в молитва, то главата бе триумфално отметната назад. Като я наблюдаваше, Клеър усети, че я побиват тръпки. Тръпки, които бяха едновременно от страх и гордост. Добра е, помисли си Клеър, като стискаше ръце към устните си. Наистина беше добра. Без да знае защо, тя седна на циментовия пот и се разплака. Алис Кремптън бе живяла през целия си живот в Емирсборо. Беше напускала града само два пъти, веднъж за един безразсъден уикенд във Вирджиния заедно с Маршал Уайкърс, точно след като той се записа в флота, и веднъж за една седмица в Нью-Джерси, на гости у братовчетка си Шейла, наскоро омъжена за собственик на оптика. Извън това почти всички останали дни през живота й бяха преминали в града, в който се бе родила. Понякога тя негодуваше срещу съдбата си. Но през повечето време не мислеше за това. Мечтата й бе да спести достатъчно, за да замине в някой голям анонимен град, където клиентите щяха да са непознати и щедри. За сега сервираше кафе и сандвичи с шунка на хора, които познаваше, откакто се бе родила, и които много рядко изобщо й оставяха бакшиш. Алис имаше едър ханш и голям бюст, които изпълваше униформата й в розово и бяло по начин, който мъжката половина от клиентелата оценяваше. Някой, като Лес Гледхил, я зяпаха и заглеждаха, но никой не би посмял да я докосне. Всяка неделя ходеше на църква и пазеше добродетелността си, която смяташе за опетнена от Маршал Уайкърс. Нямаше нужда някой да я подсеща да поддържа чисти масите или да се усмихва на шегите на клиентите. Тя беше добра и съвестна сервитьорка с неуморими крака и непоклатима памет. Само веднъж да поръчате хамбургер при нея и следващия път, когато посетите заведението на Марта, няма нужда отново да й обяснявате. Всъщност Алис Кремптън не гледаше на сервитьорската си професия като на преход към някаква по-престижна работа. Тя харесваше това, което правеше, макар и не винаги да й харесваше мястото, където го правеше. Като се огледа в големия буркан в кафето, тя поуправи русата си на къдрена коса и си помисли дали ще може да уреди едно посещение в козметичния салон на Бети през следващата седмица. От четвърта маса извикаха за поръчка и тя вдигна подноса и тръгна към масата на Тами Уинит. Когато Клеър наближи заведението на Марта, той се стори все така примамващо, както си го спомняше през стотиците съботни следобеди. Усети мириса на пържен лук, на маслото за хамбургерите, на непретенциозните парфюми на клиентите и на силно, горещо кафе. Джубоксът беше все същия, стоеше там от 10 години. Тъй като Уинит смятаха, че жените трябва да следват примера на мъжете си, Клеър беше сигурна, че и колекцията от записи не бе променена. Чуваше се тракането на съдове и глъчката от разговорите, без някой да се погрижи да намали звука. В прекрасно настроение тя седна на една от табуретките на бара и отвори пластмасовото меню. Заповядайте, госпожо, какво мога да ви предложа? Клеър дръпна менюто от лицето си и го откри. Алис, Алис, аз съм Клеър. Любезната усмивка на Алис се замени с безкрайно удивление. Клеър Кимбъл, чух, че си се върнала. Изглеждаш страхотно. О, божичко, направо страхотно. Толкова се радвам да те видя, Клеър почти сграбчи силните чевръсти ръце на Алис. Толкова много имаме да си говорим. Искам да ми разкажеш всичко за себе си, какво си правила. Всичко. Добре съм. И това май изчерпва отговора, засмя се Алис и леко стисна ръцете на Клеър, преди да я пусне. Какво да ти дам? Искаш ли кафе? Тук нямаме такава машина за еспресо, както сте свикнали в Нью-Йорк. Искам един хамбургер с всичко, плюс най-тлъстото месо, което можеш да откриеш, и един шоколадов шейк. Стомахът ти не се е променил. Чакай да дам поръчката, отиде до кухнята, взе друга поръчка и се върна. Щом Франк приключи с месото, мога да прекъсна малко, каза тя и отново заснова между масите. Клеър наблюдаваше как сервира, как налива кафе, как записва поръчките и маркира сметките. След 15 минути получи порцията си и не можа да въздържи възхищението си. Господи, наистина те бива, докато Алис сядаше на стола до нея, тя обилно поля изпърженото месо с кетчуп. Е, ами всеки трябва да е добър в нещо, усмихна и се Алис и наистина съжали,
че не бе имала време да поосвежи червилото си и да поизчетка косата си. Видях те по телевизията на онази изложба с статуите, която откри в Ню Йорк. Изглеждаше толкова бляскава. Клеарис сумтя и облиза кетчупа от пръстите си. Аха, аз бях. Пишат, че си творецът на 90-те години и че работите ти са много смели. Новаторски. Казват, че са новаторски, защото не ги разбират, тя отхапа от хамбургера и притвори очи. О, да, о, да, това е наистина новаторско. Боже, обзалагам се, че е натъпкано с стероиди. Хамбургерите при Марта, после продължи, отхапвайки втора огромна хапка. Мечтаях си за хамбургерите при Марта. Изобщо не са се променили. Както и всичко наоколо. Минах навсякъде, преди да дойда, за да мога да разгледам добре, Клеър отметна непокорния си перчем. Сигурно ще ти прозвучи глупаво, но всъщност не осъзнах колко ми липсва всичко това, докато отново не го видях. Видях камиона на господина Руди, кръчмата на Клайд и азалиите през библиотеката. Но, Алис, вече имате видеомагазин и заведение за пици. Ами Бъдхюит. Кълна се, че видях Бъдхюит да кара колата на шерифа. Развеселена, Алис се засмя. Е, вярно, някои неща са променени. Сега Бът е заместник шериф. Мици Хайнс, помниш ли я, беше една година по-голяма от нас в училище? Тя се омъжи за един от братята Хаубейкър и отвориха онзи видеомагазин. Много добре се справят. Построиха си тухлена къща на Сидерс, имат нова кола и две бебета. Ами ти, как са вашите? Окей. Понякога не подлудяват. Линет се омъжи и замина за Уилямспорт. Татко говори за пенсия, но не му се иска. Как така? Емитсборо няма да е същия без док Кремптън. Всяка зима мама го моли да заминат на юг. Но той не ще да се помръдне. Алис взе едно от парченцата месо в чинията на Клеър и започна да го маже с кетчуп. И двете си спомниха как безброй пъти в детството им бяха седели така, споделяйки тайните, грижите и радостите си. И естествено, това, което момичетата най-често правят, говореха си за момчета. Предполагам вече знаеш, че Кем Рафлърти сега е шериф. Клеър поклати глава. Не мога да се начудя как е успял. Отначало и майка ми щеше да припадне, както и останалите, които си го спомняха като дявол на колела. Но той си имаше всякакви препоръки, а и ние бяхме в затруднено положение, понеже шериф Паркър си тръгна така внезапно. Естествено, сега, когато нещата вече потръгнаха много добре, всички са доволни, тя се усмихна многозначително на Клеър. Изглежда дори по-добре от някога. Забелязах, Клеър малко се намръщи, сумтейки през сламката. Какво става с втория му баща? Още ме побиват тръпки от него, потрепери Алис и си взе още едно парченце от месото. Не идва много в града, а когато дойде, повечето предпочитат да не са край него. Разправят, че изпива всичко, което изкарват от фермата, и че продължава да се влачи из бърдаците в Фредерик. Майка му още ли живее с него? Или го обича, или е дяволски наплашена, свира мене Алис. Кем не говори за това. Той си има къща на пътя за кариерата, точно преди гората. Чух, че си имал дори наблюдателница и телескоп. Я виж ти, как е успял? Да не е обрал банка? Алис се наведе по-близо до нея. Наследство, прошушна тя. Майката на истинския му баща оставила всичко на него. Вторият му баща направо е бесен. Не се съмнявам. Клеър знаеше, че е съвсем нормално тези клюки да се предлагат в заведението заедно с хамбургерите, но искаше да ги научи на по-спокойно място. Слушай, Алис, кога свършваш тук? Днес съм от 7 до 4:30. Имаш и почивен ден. Не съм имала от 1989. Клеър се усмихна лукаво, издърпа от джоба си няколко банкноти и ги остави на плота. Защо не дойдеш по-късно у дома, да хапнем пица и да продължим по-спокойно? Алис си отвърна с усмивка, като забеляза без смущение, че Клеър оставя щедър бакшиш. Това е най-доброто предложение, което получавам от 6 месеца. На една маса въгъла седяха двама мъже, пиеха кафе, пушеха и наблюдаваха. Единият от тях посочи с поглед Клеър и кимна. Хората пак започнаха да приказват за Джак Кимбъл, откак се върна дъщеря му. Хората обичат да говорят за умрелите, отвърна другият, но и той погледна, като се премести като, че да може да я наблюдава, без да бъде забелязан. Не си въобразявай, че има нещо, за което да се тревожим. Тя беше съвсем малка.
Нищо няма да помни. Защо се е върнала тогава? Той се наведе напред с димящо Марлборо в ръка и снижи гласа си, така че музиката да заглуши думите му. Как става така, че една богата и известна художничка решава да се върне в място като това? Вече се е срещала с Рафърти. И то, както разбрах, два пъти. Не искаше да си помисля за някакви проблеми. Не му се вярваше, че могат да възникнат. Може би някои от членовете на братството се бяха поотклонили от чистотата на церемонията и бяха действали малко по-грубо и жестоко. Но това е само моментно състояние. Това, което наистина им трябваше, е нов главен жрец и той, макар и не от най-смелите, вече беше организирал две тайни събирания по този въпрос. В никакъв случай не трябваше да се създава паника, само защото дъщерята на Джак Кимбъл се бе върнала в града. Не може да каже на шерифа нещо, което не знае, настоя пак. Какво не би дал никога да не беше споменавал за това, как една вечер Джак се бе развълнувал и му бе разкрил, че Клеър е наблюдавала ритуала. Дълбоко в себе си се страхуваше, че Джак умря повече заради това, отколкото заради сделките с търговския център. Можем да разберем какво знае, угаси той цигарата, като продължаваше да я наблюдава. Реши, че никак не изглежда зле. Макар, че дупето й бе доста мършаво. Ще държим под око малката Клеър, усмихна се накрая, хубавичко ще я държим под око. Ерни Бътс прекарваше по-голямата част от времето си в мисли за смъртта. Четеше за нея, сънуваше я и мечтаеше за нея. Той стигна до заключението, че когато животът на човек приключи, той чисто и просто е мъртъв. В неговата схема на разсъждения нямаше нито рай, нито ад. Това според Ерни Бътс означаваше, че смъртта е окончателното смъкване на маската, а животът, при средна продължителност някакви си 70 години, е единственото забавление на тоя свят. Не вярваше в спазването на законите или в извършването на добри дела. Възхищаваше се от хора като Чарлз Менсън и Дейвид Берковиц. Мъже, които вземаха това, което искат, живеят така, както сами си бяха избрали, и показваха среден пръст на обществото. Вярно, същото това общество ги бе оковало във вериги, но преди решетките да се спуснат зад тях, те бяха притежавали огромна власт и както Ерни Бътс вярваше, продължаваха да я имат. Властта го привличаше толкова, колкото и смъртта. Беше изчел всяка дума, написана от Антони Лавей, Лавъркрафт и Кроули. Ровеше се из различни книги за фолклора, магиите и сатанинските ритуали, като възприемаше всичко, което разбираше или с което беше съгласен, и го смесваше в някакво свое хаотично схващане за живота. Според Ерни в тези неща имаше много по-голям смисъл, отколкото да прекараш живота си благочестиво, скромно и саможертвено. Или пък, както родителите му, да работиш по 18 часа на ден и да се потиш и скапваш за мизерна надница. След като всички ще свършим с 2 метра пръст над главата си, не е ли по-логично да вземеш това, което можеш и както можеш, докато все още дишаш? Слушаше Мотли Крю, Слайърс и Металика, нагаждайки песните им към собствените си нужди. Стените на таванската му стая бяха покрити с плакати на идолите му, застинали в мъченически трясъци или дяволски усмивки. Знаеше, че това владява родителите му, но на 17 години Ерни не се чувстваше особено свързан с хората, които го бяха създали. Изпитваше презрение към мъжа и жената, собственици и съдържатели на Пицароко, които завинаги бяха попили мириса на чесън и пот. Това, че той отказа да работи с тях, беше довело до безброй семейни сцени. После Ерни си намери работа в бензиностанцията Амоко. Майка му бе нарекла това стремеж към независимост, докато се опитваше да успокои разочарованият му и разгневен баща. Понякога си представяше, че ги убива, усещаше кръвта им по ръцете си и вливането на техните жизнени сили в своето тяло. И когато мечтаеше така за смъртта, това едновременно го плашеше и възбуждаше. Външно Ерни Бъдс беше момче с жилава фигура, тъмна коса и остро лице, което привличаше доста от момичетата в гимназията. Естествено правеше секс в кабината на купения на старо пикап Тойота, но намираше повечето от връстничките си или твърде глупави, или твърде срамежливи, или твърде отекчителни. За 5-те години откакто живееше в Емитсборо, той нямаше близки приятели, нито момчета, нито момичета. Нямаше нито един, с когото да може да разговаря за психологията на социопата, за смисъла на некрономикон или за символизма в древните ритуали. Възприемаше се като аутсайдер, което според него не беше лошо.
получаваше високи оценки, тъй като това не го затрудняваше и го караше да се изпълва с гордост. Но отказваше да се занимава с всякакви други странични дейности като спорт или танци, които биха могли да го сближат с останалите младежи в града. Забавляваше се сам, като си играеше с черни свещи и пентаграми, както и с кръвта от козел, която държеше заключена в чекмеджето на бюрото си. Докато родителите му кротко спяха в леглата си, той отправяше молитва към божества, които те никога няма да разберат. Освен това наблюдаваше града през мощния си телескоп, изправен на таванския прозорец, който бе кацнал като орлово гнездо на върха на къщата. Виждаше страхотни неща. Къщата им се намираше диагонално срещу тази на семейство Кимбъл. Забеляза пристигането на Клеър и редовно я наблюдаваше. Разбира се, чу слухове из града. След като тя се върна, всички истории бяха изровени и извадени отново и подобно на стар ковчег, от тях се носеше дъх на смърт и печал. Чакаше да види кога тя ще се качи горе, кога ще светнат лампите на тавана на къщата. Но тя още не се бе качила в тази стая. Арни не беше особено разочарован. За сега му стигаше да фокусира обектива си в прозорците на спалнята й. Вече я бе виждал как се облича, навличайки тениската върху дългото си, стегнато тяло, как намъква дънките върху слабите си бедра. Тялото й беше много стройно и много бяло, триъгълникът между краката й беше черен и буен, като косата й. Той си представяше как се промъква през задната й врата и се прокрадва вътре с тихи стъпки. Щеше да запуши устата й с ръка, преди да успее да извика. После щеше да я притисне на пода и докато тя безпомощно се дърпа и извива, щеше да прави с нея такива неща, от които ще се поти, ще се гърчи и ще стене. А щом свършеше, тя щеше да го умолява да се върне отново. Щеше да е велико, мислеше Арни, наистина велико, да изнасили жената в къщата, в която един човек бе умрял така мъчително. Чу трополенето на камион по улицата. Разпозна Форда на Боб Мийс от магазина за употребени вещи в града. Сви по алеята на Кимбъл, като бълваше кълба въглероден двуокис. Арни видя как Клеърис скочи отвътре и макар да не можеше да я чува, виждаше как тя се смее и говори оживено, докато Едрия Мийс се смъкваше от кабината. Оценявам услугата ти, Боб. Няма проблеми, той смяташе, че и дължи поне това заради миналите дни, нищо, че само веднъж бе излизал с нея. И то точно вечерта, когато умря баща й. Във всеки случай, когато един клиент купи стока за 1500, без много да се пазари, беше задължен не само заради личното си желание, да му достави стоката. Ще ти помогна за нещата, той пристегна разхлабения си колан и издърпа от карусерията първо разтегателната маса. Хубаво нещо. С малко освежаване ще стане истинско бижу. На мен и така ми харесва. Масата беше напукана и захабена, но пък уникална. Клеър свали един стол с облегалка и оръфана тръстикова седалка. В камиона имаше още един такъв, заедно с железен лампион с абажур с пискюли, килим с избелели цветни мотиви и канапе. Двамата внесоха вътре по-леките неща, после хванаха заедно килима, бъбрейки през цялото време като стари приятели, които отново се срещат. Когато се върнаха при камиона и заразглеждаха извитото канапе, тапицирано с червен брокат, Боб вече доста се бе запъхтял. Направо е страхотно. Луда съм по такива дръжки с лебеди. Сигурно тежи цял тон, каза Боб и тък му понечи да се качи в карусерията, когато се гледа Арни, който се размотаваше от среща. Хей, Арни Бъц, какво правиш? Арни намръщено го погледна. Ръцете му бяха напъхани в джобовете. Нищо. Хайде тогава, размърдай си задника и свърши нещо, после промърмори по-тихо към Клеър. Малко е смахнат, но има здрав гръб. Здрасти, усмихна му се тя мило, докато Арни се приближаваше, без да бърза. Аз съм Клеър. Аха, можеше да усети мириса на косата й, свежа и чиста с някакъв много секси аромат. Качи се горе и ми помогни да смъкнем това нещо, посочи с глава към дивана Боб. Ще ти помогна, съгласи се Арни. Клеър също пъргаво се метна до него. Няма нужда. Преди тя да успее да хване дивана, Арни го повдигна от към единия край. Видя как се напрягат мускулите на слабите му ръце. Веднага си ги представи изваяни от тъмен дъб. Боб пъшкаше и се потеше и двамата успяха да смъкнат канапето, а Клеър само се отдръпна да им направи път. Арни премина заднишком нагоре по алеята, по пътечката и после през вратата, с поглед забит в земята.
Само го оставете по средата, усмихна им се тя, докато го спускаха върху дъските. Звукът беше много приятен, сякаш канапето се наместваше завинаги. Страхотно е, благодаря ви. Да ви предложа ли по едно студено питие, момчета? Ще взема едно и ще вървя, отвърна Боб. Трябва да се връщам, той приятелски намигна на Клеър. Нали не искаш Бонисио да почне да ревнува? Клеър му върна усмивката. Боби ми и си Бонисио Уилсън, помисли си тя. Още и беше трудно да възприеме, че са женени, вече 7 години, и имат 3 деца. А ти, Ерни? Той сви слабите си ръце. Може. Тя се запъти към кухнята и донесе 3 студени бутилки пепси. Ще ти се обадя за онзи скрин, Боб. Ще чакам, преди да тръгне, той отпи голяма глътка. Утре работим от 12 до 5. Клеър го изпрати и се върна при Ерни. Съжалявам, че те хванахме за тая работа. Всичко е наред, той отпи и огледа стаята. Това ли е всичко, което имате? За сега. Забавно ми е да купувам по-малко от тук от там. Я дай да го опитаме, и седна в единия край на канапето. Възглавниците са хлътнали. Точно както ги обичам, установи тя с доволна въздишка. Отдавна ли живееш в града? Ерни не я последва, а продължи да обикаля из стаята. Като котка, която оглежда територията си, помисли си Клеър. Дойдохме като бях малък. В тукашната гимназия ли учиш? В последния клас съм. Пръстите просто я сърбяха да грабне скицника. Във всеки инч от тялото му се усещаше напрежение, младо, предизвикателно и неспокойно. Ще продължиш ли в колеж? Ерни само свира мене. Това беше още една болна тема между него и родителите му. Образованието е най-добрият ти шанс. Остави тая работа. Той сам си беше най-добрия шанс. Ще отида в Калифорния, в Лос-Анджелис, веднага щом спестя достатъчно. И какво искаш да правиш там? Ще направя много пари. Тя се разсмя, но смехът й звучеше приятелски, а не подигравателно. Той също едва не се засмя. Достойна амбиция. Интересува ли те работа като модел? Очите му светнаха подозрително. Клеър забеляза, че те са много тъмни. Както и косата му. А също и не толкова младежки, колкото би трябвало да се очаква. За какво по-точно? За мен. Искам да направя ръцете ти. Толкова са слаби и жилави. Можеш да идваш след училище. Ще ти плащам по тарифата. Ерни отново отпи от пепси и той се зачуди с какво ли бе облечена под плътно прилепналите дънки. Може и да стане. Когато си тръгваше до косна с пръст обратната пентаграма под фланелката си с щампа на Блейк Сабат. Тази нощ щеше да направи специален ритуал. За секс. Кем се отби в кръчмата на Клайд след вечеря. Често го правеше в събота. Доставяше му удоволствие да изпие единствената бира, която си позволяваше, в нечия компания или пък да поиграе малко билярд. Можеше също да държи под око всеки, който обръща повечко питиета, преди да се качи в колата си и да подкара към дома. При появата му в тъмното и задимено помещение го посрещнаха с възгласи и потупвания. Клайд, който с всяка изминала година все повече наедряваше и посивяваше, бързо му наточи чаша бира. Кемя взе и се настани пред стария махагонов бар, като намести удобно крака си върху месинговата тръба. От задния салон се чуваше музика и тракане на билярдни топки, а от време на време и по някоя по-груба псовня или по-бурен смях. Поне застланите квадратни маси бяха насядали мъже и тук там по някоя жена пред чаши с бира, задръстени от фасове пепелници и купчинки с обелки от фъстъци. Сервираше Сара Хюит, сестрата на Бът, облечена в прилепнала тениска и още по-прилепнали дънки. Тя приемаше с еднакво удоволствие и бакшишите, и предложенията. Кем знаеше, че идването тук беше нещо като ритуал, да се седи зад чаша бира и да се пуши много. Да се слушат все същите песни и гласове, да се вдишват все същите миризми. Имаше нещо много успокояващо в това, да знаеш, че ще свариш Клайд, все така изправен зад бара и ухилен към клиентите. Часовникът на стената, марка Budweiser, все така изоставаше с 10 минути, а пържените картофки бяха все така стари. Сара се насочи към него с силно гримирани очи, цялата ухаеща на някакъв силен парфюм. Остави подноса на бара и леко отърка бедрото си в неговото. Без особен интерес Кем забеляза, че имаше някаква промяна в косата й. След последното посещение в салона на Бети сега тя беше платинено руса и съблазнително падаше над едното око. Чудех се дали ще дойдеш тази вечер.
Той я погледна, спомняйки си за времето, когато беше готов да гълта жаби, само и само да я спечели. Как върви, Сара? Било е и по-зле, тя се премести така, че гърдите й да опрат в ръката му. Бът разправя, че си бил заед. Доста, посегна към бирата си и наруши насърчителния допир. Може би по-късно ще ти се прииска да си починеш, както в добрите стари времена. Никога не сме почивали с теб. Тя се засмя тихо и дрезгаво. Радвам се, че помниш, отекчено погледна през рамо, защото някой я викаше. Откакто Кем се върна в града, тя се стремеше да мушне ръка в панталона му, а и в портфейла му. Ще свърша в два. Да дойда ли после у вас? Ценя предложението ти, Сара, но предпочитам да си спомням, вместо да повтарям. Както искаш, свира мене тя и отново грабна подноса, но гласът ти бе станал по-груб след отказа. Сега съм много по-добра от тогава. Така казват всички, помисли си Кем и запали цигара. На 17 години тя беше зашеметяваща, стегната и много секси. Двамата се бяха любили като обезумели. После, спомни си Кем, тя беше започнала да предлага прелестите си на всеки, който поиска. Сара Хюит ще го направи, беше станало като парола в гимназията на Емитсборо. Тъжното беше, че той я бе обичал, с цялото си тяло и поне с половината от сърцето си. Сега изпитваше към нея единствено съжаление. А той знаеше, че това е по-лошо и от омраза. Гласовете отзад станаха по-силни и псовните по-цветисти. Кем въпросително погледна Клайд. Остави ги, гласът му стържеше, сякаш гласните му струни бяха от тенекия. Докато се навеждаше да отвори две бутилки, лицето му се смръщи, при което двойната му гуша се разтресе като желе. Тук не сме в детската градина. Заведението си е твое, отвърна смирено Кем, но забеляза, че Клайд вече няколко пъти, откакто си бе поръчал бирата, поглежда към задната стая. Точно така и присъствието на значката тук изнервя клиентите ми. Ще я пиеш ли, или ще си играеш с нея? Кем вдигна чашата и допи бирата. Взе цигарата си, пое веднъж дълбоко и изпусна дима. Кой е отзад, Клайд? Месестото лице на Клайд стана невъзмутимо. Обичайните играчи, после, тъй като Кем продължи да го гледа, взе парцала и започна да лъска запотения плот на бара. Бив е там и не искам неприятности. При споменаването на името на втория му баща Кем не помръдна, но от лицето му изчезна шеговитото изражение. Бив Стоки рядко идваше да пие в града, но когато го правеше, това никога не завършваше мирно. От кога е тук? Клайд вдигна рамене и цялото му тяло, пристегнато с престилка, се разтресе. Не съм засичал времето. Чу се кротко подигравателно изпищяване на жена и после звук от счупено дърво. Звучи ми, като че ли е тук доста отдавна, рече Кем и тръгна натам, избутвайки настрана зяпачите. Отдръпнете се, той си проби път през хората към мястото на виковете. Казах да се отдръпнете, да ви вземат дяволите. В задния салон, където клиентите идваха да поиграят билярд или да пускат по някой жетон в стария апарат за пинбол, Кем видя някаква жена, която се притискаше в ъгъла и Лес Глед Хил, който се олюляваше край масата за билярд, хванал щеката с двете си ръце. Бив стоеше малко по-далече и дърпаше отломки от стол. Беше едър, як мъж с ръце като циментови стълбове, целите татуирани през флотските му години. Лицето му, силно почервеняло от слънцето и пиенето, беше намръщено. Очите му бяха все така тъмни и изпълнени с злоба, както ги помнеше Кем. Оскар Руди сновеше от едната до другата страна и като се пазеше от ударите, се опитваше да играе ролята на помирител. Хайде, Бив, това беше приятелска игра. Млъквай. Избоботи Бив. Кем постави ръка на рамото на Оскар и скимване на главата му посочи да се отстрани. Откажи се, Лес. Изчезвай от тук, Кем говореше спокойно, без да изпуска втория си баща от очи. Той акучи син ме прасна с шибания стол, Лес обърса потеклата по очите му кръв. Дължи ми 20 долара. Изчезвай. Повтори Кем. Хвана здраво щеката и само с едно движение Лес я пусна. Той я е направо откачил. Той ме нападна. Имам свидетели. Наоколо се разнесе одобрителна врява, но никой не се помръдна. Отлично. Върви да направиш оплакване в канцеларията. Обади се на док Кремптън, той ще те прегледа, после се огледа строго наоколо и нареди всички да излязат. Хората се отдръпнаха с мърморене, но повечето пак се струпаха на вратата да гледат как Кем ще се изправи пред втория си баща.
сега си голяма работа, а? Дрезгавият пиянски глас наби в завал ваше думите. Той се хилеше по същия начин както някога, преди да се нахвърли върху Кем. Може да имаш значка и цял Айнян чувал пари, но пак си един никаквец. Пръстите на Кем стиснаха щеката. Той беше готов. Дори повече от готов. Време е да си вървиш у дома. Трябва да си допия пиенето. Клайд, майната ти, къде ми е уискито? Тук вече си приключил с пиенето, каза твърдо Кем. Можеш да си излезеш през предната врата или да те извадя през задната. Бив широко се ухили. Той захвърли счупения стол и вдигна яките си като чукове и юмруци. Бяха му попречили да размаже задника на лес, но сега му се удаваше още по-добър случай. Доста години бяха минали, откакто не бе имал възможност да вдъхне малко респект на момченцето. А и Кем беше прекалил. Ами защо тогава просто не дойдеш да ме хванеш? Когато Бив се хвърли напред, Кем се колеба само миг. Той си представи как ще го фрасне с всички сили с щеката по главата. Дори чу звука от изпръщяването на дърво върху костите. Но в последния момент се отказа, захвърли пръчката и посрещна удара. Въздухът изсвистя между зъбите му, но успя да избегне юмрука, преди да се стовари върху челюстта му. След зашеметяващия юмрук в слепоочието пред очите му избухнаха искри. Чуваше тълпата, която крещеше зад него, като римляни, които наблюдават бой на гладиатори. При първото попадане на юмрука му в голата плът на Бив, ръката му изпръщя и го изпълни с задоволство. Не чувстваше ударите, които се сипеха по него, защото в паметта му изплуваха десетките побоища. Беше малък. Малък, слаб и безпомощен. Можеше да избира само между две възможности, да избяга и да се скрие, или да остане и да издържи. Но сега беше друго. Тази вечер бе подготвена отдавна. В нея имаше някакво особено величие, каквото изпитват войниците, изчаквайки подходящия момент, за да се впуснат в битката. Виждаше как юмрукът му се забива в подигравателно изкривената уста на Бив и как разкъсва устните му с ставите си. Усети миризмата на кръв, своята и на Бив. По пода се разбиха стъкла. С тях се разби и собственото му самообладание. Втурна се в боя като обезумял и продължи да налага си умруци лицето, от което още от дете се бе научил да се страхува и ненавижда. Искаше да го изличи. Да го унищожи. С раздрани и окървавели ръце сграбчи Бив за ризата и започна да блъска омразното му лице отново и отново в стената. За Бога, Кем. Моля те, спри се. За Бога. Дъхът му изригваше като пожар от дробовете. Когато усети, че някой го хваща за рамото, той се извъртя и почти заби юмрук в лицето на Бът. Едва тогава булото пред очите му се дръпна и той забеляза пребледнялото и спънато лице на своя помощник и широко разтворените любопитни очи на събралата се тълпа. Избърса с опакото на ръката си кръвта, която се стичаше от устата му. Свлечен на пода в собствената си мръсотия, пребит и смазан, в безсъзнание, лежеше Бив. Клайд ми се обади, гласът на Бът потрепваше. Каза, че нещата са излезли от контрол, като огледа безпорядъка в стаята за билярд, той облиза устните си. Какво ще наредите да направя? Думите с мъка излизаха от гърлото на Кем. Затвори го, подпря се с една ръка на билярдната маса, за да запази равновесие. Започваше да усеща болката от всеки удар и едно нетърпимо, болезнено гадене. Съпротива при арест, нападение на служебно лице, нарушаване на обществения ред, пиянство и безредици. Бът се изкашля да пречисти гърлото си. Мога да го закарам вкъщи, ако искате. Знаете, че... Заведи го в ареста. Видя как Сара го гледа едновременно с одобрение и насмешка с гримираните си очи. Вземи показания от Лес Глед Хил и няколко свидетели. Нека да изпратя някой да ви закара до вкъщи, шерифе. Не. Подритна някакво парче стъкло, после се вгледа в хората, които се блъскаха на входната врата. Сега очите му бяха ледени, твърди и ледени, така че дори мъжете, които го бяха окоръжавали, отвърнаха поглед. Представлението свърши. Изчака, докато стаята се опразни, и тогава потегли към фермата, за да съобщи на майка си, че тази нощ съпругът ти няма да се прибере. Глава 6. Тъкмо минаваше обяд, когато на другия ден Кем сви с своя Харлей по алеята на Клеър. Всяка кост и всеки мускул по тялото му пулсираше от болка. Беше лежал във ваната, беше опитал следени компреси, беше изгълтал 3 опаковки аспирин, но ударите, които бе понесъл, и безсънната нощ трудно можеха да се заличат.
Още по-непоносима за него беше реакцията на майка му. Тя го бе погледнала с големите си и тъжни очи и го бе накарала, както винаги, да се чувства отговорен за пиянството на втория си баща и за последвалия побой. Това, че поне до понеделник и докато съдията не произнесе решението си, Бив щеше да лекува раните и мъката си в затвора, беше твърде слаба утеха. Изключи мотора, наведе се над дръжките и се загледа как Клеър работи. Вратата на гаража беше разтворена. Върху голяма, облепена с керамични плочки маса за заваряване стоеше висока метална фигура. Клеър се бе привела към нея и направляваше оксижена. Около нея запръска водопад от искри. Реакцията му беше незабавна и смущаваща. Желание, горещо и силно като пламъка, с който тя заваряваше. Колко е глупаво, помисли си той, докато с мъка премяташе крак през мотора. Погледнато отвън, нямаше нищо съблазнително в жена, обута в работни ботуши и престилка. По-голямата част от лицето й бе закрито зад тъмните очила, а косата й бе напъхана под кожено кепе. Макар че той наистина много харесваше жени, облечени в кожа, дебелата престилка, която Клеър носеше, нямаше нищо общо с прилепналите поли. Остави каската върху седалката на мотора и тръгна към гаража. Тя продължаваше да работи. От новия портативен стереокасетофон гърмеше музика. Деветата симфония на Бетовен се конкурираше с свистенето на пламъка. Кем отиде да я спре, като се надяваше, че това е най-безопасният начин да привлече вниманието й. Клеър бързо погледна назад. Само още една минута. Минутите станаха пет, преди да се изправи и угаси пламъка. С уверени ръце тя взе инструмента и спря захранването. Трябваше да направи още няколко довършващи шева за днес, въздъхна тя и махна очилата. Човешко, но и различно. Питаше се какво беше това въображение, или нужда, което я бе накарало да създаде нещо толкова смущаващо. Ами, не бих искал да е във всекидневната ми, защото никога няма да мога да се отпусна край него. Прилича ми на кошмар, който можеш да пипнеш. Точно това беше вярното определение. Клеър кимна с глава и смъкна кепето. Това е най-добрата ми работа от 6 месеца насам. Анджи ще бъде на седмото небе. Анджи. Тя урежда нещата ми, тя и мъжа ти. Клеър оправи смачканите си коси. Така, какво ще? О, божичко, за пръв път тя го погледен. Лявото му око беше подпухнал и посиняло, а през бузата му минаваше грозна дълбока рана. Какво, по дяволите, е станало с теб? Съботна нощ. Клеър бързо смъкна ръкавиците си и прокара внимателно ръка по срязаното. Мислех, че си пораснал за тези неща. Поглежда ли си се? Ела да ти дам малко лед за това око. Няма нищо, започна Кем, но тя вече бе тръгнала към кухнята. За Бога, нали ти си шерифът, говореше му, докато търсеше чиста кърпа, за да сложи леда. От теб вече не се очаква да участваш в скандали и избивания. Седни. Може би това ще смъкне отрука. Все същата драка си, Рафърти. Благодаря, той намести болезненото си тяло на стола с облегалка, който бе поставила в кухнята. Дръж го така върху окото си. Клеър се подпря с един крак на масата, после хвана брадичката му с ръка, за да го обърне към светлината и да може да разгледа раната. Ще извади голям късмет, ако това не остави белег на красивата ти физиономия. Той само изсумтя, облегчен от действието на леда. Клеър се усмихна, но и докато разрошваше падналата над челото му коса, в очите й продължаваше да се чете безпокойство. Спомняше си, че и Блеър бе участвал в сбивания, дори твърде често през последните им години в гимназията. Ако не я лъжеше паметта, при такива обстоятелства мъжете обичаха да ги глезят и хвалят. А мога ли да попитам на какво прилича другият юнак? Устните му се изкривиха в гримаса. Сигурно съм счупил проклетия му нос. Боже, как обичам такива гледки! Тя хвана края на кърпата и леко докосна раната. И с кой се би? Сбив. Ръцете изпряха да се движат. Очите й го погледнаха, пълни с разбиране. Съжалявам. Значи нещата не са се оправили. Беше по служба. Той беше в нетрезво състояние, а при нетрезво състояние в кръчмата на Клайд. Кем изведнъж спря и се отпусна назад. По дяволите. Ръцете й отново внимателно го докосваха по лицето. Ей, искаш ли таралешка? Той леко се усмихна. Баба ми даваше мляко и сладки винаги когато Бив ме пребиваше. Клеър усети как стомахът ти се свива, но се опита да се усмихне и хвана ръцете му.
Като ги гледам, предполагам, че той е в по-лошо състояние от теб. После импулсивно целуна ожулената и наранена кожа по кокълчетата му. Жестът ти му се стори страшно мил. И тук ме боли, посочи с пръст устните си. Не насилвай късмета си, отново сериозна, тя махна леда от окото му и се взря в него. Страхотни цветове. Как си със зрението? Виждам те много добре. Изглеждаш по-красива от всякога. Тя блъсна главата му. Като се има предвид, че приличах на рошаво бустанско плашило, не ми казваш кой знае какво. Може би ще ти го кажа по-добре, ако преди това не умра от болка. Добре. Дали да не отида до аптеката и да взема някакъв мехлем за рани? Предпочитам таралешката. Кем затвори очи, докато слушаше как Клеер се движи из кухнята, как отваря хладилника, звука на водата върху стъклените съдове, приглушената музика от гаража. Никога не си бе падал по класическата музика, но точно сега му звучеше много приятно. Едва когато тя постави на масата чиниите и чашите и седна на стола срещу него, той отново ги отвори. В нея откриваше търпение, разбиране и приятелско рамо, на което да се облегне. Толкова лесно можеше да излее болката си. Господи, щека, аз исках да го убия, кротко изрече Кем. В очите му имаше особено изражение, тъмно и опасно, което контрастираше с спокойния му глас. Беше пиян, противен и ме гледаше по същия начин, както когато бях на 10 години и не можех да отвърна на ударите му. Желанието ми да го убия беше по-силно от всичко досега. Какъв полицай съм аз? Като всички хора, тя се поколеба, стискайки устни. Кем, чувах родителите си, като говореха за... Ами, твоето положение вкъщи. Защо никой нищо не направи? Хората не обичат да се месят. Пък и майка ми винаги им отказваше. И още продължава. Ще му плати гаранцията веднага, що ме определят и ще го отведе вкъщи. Каквото и да направи, нищо не може да я убеди, че е пропаднал пияница. Искаше ми се някога да изпразни цяла бутилка и после да се пребие, той тихичко изруга, спомняйки си за бащата на Клеер, и по очите й разбра, че тя също мисли за него. Съжалявам. Няма нищо. Предполагам, че и двамата знаем от личен опит колко разрушителен може да бъде алкохолизмът. Само че татко. Той никога никого не нарани, когато беше пил. Освен себе си, направи усилие да смени темата. Предполагам, че днес никак не се чувстваш добре. Мога да си запазя правото на разходка за друг път. Наистина не се чувствам добре, Кем раздвижи схванатите си ръце. И ще се радвам да имам компания, ако можеш да ме изтърпиш. Клеер се усмихна и стана. Чакай да си взема якето. Когато се върна, той й напомни да угаси радиото, а после да заключи вратата на гаража. Пъхнала палци в джобовете, тя огледа мотора, паркиран до колата й. Беше огромен и мощен, само в черно и сребристо, без никакви допълнителни украси. Истинска машина, помисли одобрително тя, докато го заобикаляше. Не като някои играчки. Това вече е нещо сериозно, с възхищение прокара ръка по мотора Клеер. После, цъкайки с език, взе каската, оставена от Кем на задната седалка, докато той освобождаваше за себе си резервната. Рафърти, ти наистина си улегнал. Докато тя се смееше, Кем нахлузи своята каска и затегна каишката. Когато излязоха от алеята и свиха по улицата, никой от двамата не забеляза проблясването на стъклата на телескопа от високия прозорец на отсрещната страна. Клеер се притискаше здраво с ръце, а главата й беше изпъната назад. Преди години преживя кратка любовна история през една пролет в Париж със свой състудент по изкуство. Той беше мил, мечтателен и без пукнат грош. Двамата наеха мотопед и прекараха един уикенд, разкарвайки се по улиците. Разсмя се на собствените си спомени. Това тук нямаше нищо общо с онази мила случка. Младият и любовник беше толкова нежен, изобщо не приличаше на твърдото и стегнато тяло, към което се притискаше сега. Кем наклони мотора в един завой и тя усети как сърцето й участява пулса си. Внезапен пристъп, който сякаш синхронизира усещанията и с вибрациите на машината под нея. Вдишваше миризмата на излизащите през ауспуха газове, на прясно окосена трева, на коженото яке на Кем, а под него се усещаше неустоимият мирис на кожата му. На него също му харесваше да я чувства зад себе си, да усеща неподправеният чувствен допир на бедрата й, разтворени и притиснати от двете му страни, следвайки балансирания ритъм на мотора под тях.
Ръцете и ту се отпускаха леко върху бедрата му, ту отново здраво се вкопчваха около кръста му, когато вземаше завой. Импулсивно, той се отклони от главното шосе и сви по един тесен, криволичещ път. Като в някакъв танц се плъзна подарка от дървета. Светлините и сенките рисуваха странни шарки по асфалта. Във въздуха се усещаше хладният и ароматен дъх на пролетта. Спряха край едно крайпътно магазинче и си купиха изстудени напитки и по един голям сандвич. Осигурили храната за пикника, подкараха по-нататък към гората, където се виеше и разплискваше рекичката. Тук е страхотно, Клеър смъкна каската и прокара ръка през косата си. После се засмя и се обърна към Кем. Дори не знам къде се намираме. Намираме се само на около 15 км северно от града. Но ние караме вече няколко часа. Обикалях наоколо, той извади торбичките с храната и подаде едната. Ти беше твърде заета да пееш. Единственото неудобно при мотора е, че няма радио, което да надуеш. Клеър тръгна към обраслия с мъх бряг, където рекичката бълбукаше и подскачаше по камъните. Клонките над нея бяха все още млади и крехки. Планинската вишна и дивият дрянца втяха в бяло. Винаги водех тук момичетата, обади се зад нея Кем, да поскитаме наоколо. Така ли? Обърна се тя и се усмихна, но очите й бяха замислени. Кем приличаше на боксьор, доволен от работата си. Макар, че не обичаше кръвожадните спортове, сравнението й се стори много подходящо за случая и мястото. Това още ли е стандартната ти процедура? Изкушена и наблюдателна, тя се наведе към него. После очите й се отвориха широко. О, господи! О, господи, какво е това? Хвърли кесията с сандвича върху него и побягна. Когато успя да я настигне, тя стоеше пред огромно старо дърво, притиснала ръце към устните си и го гледаше с възхищение. Представяш ли си? Прошепна. Представям си, че съкрати живота ми с 10 години, подпря се той на стария деформиран ствол. Какво, по дяволите, ти става? Виж колко е красиво. Абсолютно красиво. Трябва да го взема. Какво да вземеш? Красивия клон. Тя се протегна, повдигна се на пръсти, но все още няколко сантиметра не й достигаха до дебелия израстък от дърво и кора върху дъба. Мога да търся часове наред и пак да не открия толкова хубав. За скулптура, поясни тя, скачайки на земята. Чеповете представляват болна тъкан. Когато дървото бъде наранено, мястото зараства, също както плътта. Знам какво е чеп, щека. Но този е много ефектен. Бих дала душата си за него, в очите й се появи пресметливо изражение, което можеше да се види само когато се канеше да се пазари за материал. Ще разбера кой е собственикът. Кметът. Кметът Атертън има земя чак тук. Преди около 10-15 години купи няколко парцела, докато още бяха евтини. Притежава около 160 декара в този район. Ако искаш дървото, може би ще е достатъчно само да му обещаеш гласа си. В случай, че ще останеш. Ще му обещая всичко, после огледа дървото с мисълта, че е вече нейно. Сигурно съдбата има пръст в това, че дойдохме тук. А пък аз си мислех само да се поразходим наоколо. Клеър се разсмя и погледна кесиите с храна, които той още държеше. Давай да ядем. Седнаха на земята близо до водата, откъдето тя можеше да наблюдава дървото и разгънаха сандвичите и пържените картофи. Тишината, която цареше наоколо, беше нарушавана само от някоя случайна кула. Колко ми липсваше, каза Клеър, облягайки се на една скала. Спокойствие. За това ли се върна? До някъде, наблюдаваше го, докато бърка в кесийката за картоф. Ръцете му са красиви, установи тя, въпреки раните и ожулените стави. Би искала да ги отлея от бронз, стиснали дръжка на меч или спусък на пистолет. Ами ти, не помня друг, който повече от теб да искаше да се махне от тук. Още не мога да възприема връщането ти, и то като пазител на обществото. Обществен служител, поправи я той и отхапа от дългия сандвич. Може би накрая разбрах, че проблемът не е в Емитсборо, а в мен, това е само част от истината, помисли си той. Останалото бяха сърцераздирателните писъци в една стара сграда, изстрели от пистолет, кръв, смърт. Ти си беше наред, Рафърти. Просто отиваше малко по-далеч в тинейджерските щуроти, тя се усмихна. Всеки град има нужда от своето лошо момче. А ти винаги си била доброто момиче, засмя се той, виждайки, че тя се дразни.
умната дъщеря на Кимбъл, отличничката на училището, председателката на ученическия съвет. Сигурно още си пазиш грамотите за най-хубав сладкиш в скаутската команда на момичетата. Стига, Рафърти, не съм длъжна да седя и да слушам обиди. Възхищавах ти се, отвърна той, но погледът му блестеше закачливо. Наистина. Освен в случаите, когато ме отвръщаваше. Искаш ли картофче? Тя бръкна в кесията. Само защото спазвах правилата. А ти точно това правеше, сериозно потвърди той. Наистина ги спазваше. Протегна се и започна да си играе с металната катарама на якето й. Мисля, че винаги се питах дали ти се е случвало някога да ги нарушиш. Ти изобщо не си мислил за мен. Напротив, погледът му отново се вдигна към нея. Очите му все още се усмихваха, но имаше нещо по-дълбоко, бяха някак неспокойни, което я накара да застане на штрек. По-полека, пробяга бързо през съзнанието й. Понякога се очудвах колко често се хващах, че мисля за теб. Беше само едно дете, на всичкото отгоре и клещаво, от известно семейство, и то от правоимащите. И всички знаеха, че в града няма момче, което може да се похвали, че е спало с теб, пусна катарамата и леко се усмихна. Предполагам, че мислех за теб, защото с Блеер бяхме почнали да се мъкнем заедно. Когато преживяваше бунтарския си период. Точно така, не разбираше как успява гърленият и глас да му звучи толкова сериозно, но му харесваше. Е, наруши ли ги някога, щека? Имах си своите преживявания, Клеер отхапа ядосано от сандвича си. Знаеш ли, хората не гледат на мен като на слаботелесна, примерна зубрачка от глухата провинция. Не беше предполагал, че ще му достави такова удоволствие да я види раздразнена. А как гледат на теб, щека? Като на преуспяващ артист, с талант и въображение. На последната ми изложба, критиката. Тя се сепна и му се озъби. Да те вземат дяволите, Рафърти, караш ме да говоря наистина като зубрачка. Няма нищо. Тук сме си свой, той избърса няколко трохи от брадата й. И ти ли така се възприемаше, на първо място като артист? А ти не мислиш ли за себе си на първо място като за полицай? Да, отговори той след малко, предполагам, че да. Е, имаш ли много работа напоследък в Емитсборо? От време на време излиза по нещо, понеже случката в гробището още не излизаше от ума му, той разказа за нея. Доста е страшничко, раменете й потръпнаха от внезапен хлад. Не мислех, че може да се случи тук. Смяташ ли, че са деца? Не можахме да открием нищо, но не, не мисля, че са били деца. Беше прекалено чисто, прекалено целенасочено. Клеер се огледа наоколо, забеляза спокойната гора и чу песента на водата. Звучи зловещо. Кем съжали, че го спомена и наруши приятното бъбрене за някогашните спомени. Беше забравил за раните и болката си. Оказа се лесно, може би твърде лесно да се утеши тялото му. Харесваше му да я гледа, харесваше му начинът, по който бухналата й коса отразяваше слънчевите лъчи. Чудно как не бе забелязал преди десетина години колко гладка, прозрачна и мека е кожата й. Най-добре си спомняше очите й, златистите, почти като на магьосница пламъчета в тях. Сега му харесваше да слуша гласа й, как се извисява и спуска. Харесваше му и смехът й, в който имаше някаква загадъчност. Говориха през целия следобед, спориха на различни теми, изковаваха приятелството, което ги бе изкушавало през детството. Макар, че рекичката румолеше край тях, а слънчевите лъчи и сенките танцуваха над главите им, Кем чувстваше, че времето не е подходящо за друго, освен за приятелство. Когато отново се качиха на мотора, вече се чувстваха по-близки. Единствената грешка, която направи през този ден, беше, че навръщане реши да мине през града. Това даде възможност на Бъд Хюит да му помаха, докато минаваха по край канцеларията на шерифа. Здравей, шерифе, макар и облечен в цивилни дрехи, Бъд придаде официален израз на лицето си, кимвайки към Клеер. Радвам се да те видя отново. Бъд. Клеер със смях скочи от мотора и звучно го разцелува. С нощи цяла вечер прекарах с Алис да ядем пици и да пием разни блудкави питиета. Тя ми каза, че сега си заместник шериф. Единият от двамата, измънка той, доволен, че са говорили за него. Изглеждаш наистина чудесно, Клеер, в действителност, докато я гледаше адамовата му ябълка бе започнала леко да подскача от вълнение.
Бузите й бяха зачервени от вятъра, очите й бяха дълбоки и златисти. Предполагам, ходили сте на разходка? Точно така, Кем усети, че не му е толкова смешно, докато наблюдаваше идиотското възхищение, с което я гледаше Бът. Нещо случило ли се е? Ами, предположих, че ще искате да знаете. Понеже не си бяхте вкъщи, когато звънях, тъй като ви видях, реших да ви спра. Кем завъртя дръжката на гъста и моторът нетърпеливо избръмча. Казвай, Бът. Става дума за онова бягство. За момиче от Харисбърг. Намерили ли са я? Не, но тази сутрин се обадиха момчетата от щатската. Някой е видял момиче според описанието на няколко километра от града по 15-то шосе същия следобед, когато е избягала. Вървяла към Емитсборо. Мислех, че ще искате да знаете, повтори той. Дадоха ли ти име? Име и телефонен номер. Записани са вътре. Първо ще закарам Клеър. Мога ли да те почакам? Тя вече оставяше каската на задната седалка. Никога не съм влизала в канцеларията на шерифа, откакто Паркър седеше зад бюрото и ругаеше. Вече не изглежда толкова добре, както преди, каза Кем. Позна мъжа зад бюрото. Казваше се Мик Морган и беше все още млад помощник шериф по времето на Паркър, но годините му се бяха отразили доста неблагоприятно. Беше наедрял и напълнял, а пропуските в мазната му кафява коса се бяха разширили едновременно с талията му. Избута парчето тютюн, което дъвчеше в края на устата си и се изправи. Кем, не очаквах да минеш, той се вгледа в Клеър и се опита да изрази нещо като усмивка. По зъбите му имаше сок от тютюн. Чух, че сте се върнали. Здравейте, господин Морган. Не искаше да си припомня, че той беше пристигнал на мястото, където баща й бе умрял. Нито пък да го упреква за това, че именно той я бе изтръгнал от тялото му. Май сега сте богата и известна, зад стената се чу удар и трополене. Морган вдигна вежди и майсторски се изплю в месинговата кофа в ъгъла. Старият бив цял ден вдига гюрлотия. Ужасен махмурлук го мъчи. Аз ще се оправя, Кем хвърли поглед към задната стая, откъдето изригна нов ураган от псувни. Бът, защо не закараш Клеър до тях? Тя понече любезно да се сбогува, но забеляза напрежението, изписано на лицето му. Забеляза го и по врата, и по ръцете му. И тук съм добре, свине хайно рамене и започна да разглежда забодените по таблото съобщения. Само ще позяпам. Свърши си работата. Морган потупа изскочи ли е над колана му корем. Кем, щом си тук, ще изляза за вечерята. С рязко кимване Кем бързо се отправи към тежката врата, която разделяше килиите за задържаните от канцеларията. След като я затвори след себе си, виковете се усилиха. Ще си го изкара на него, каза Морган и отново се изплю. Хайде, Бът, ела да пиеш едно кафе при Марта. Ами. Доскоро, Клеър. Доскоро, Бът. Щом излязоха, Клеър се приближи до прозореца и погледна града. Беше спокойно като в неделна картинка. Няколко деца се спускаха с велосипеди надолу по улицата. Двойка тинейджери стояха на капака на Старбуик и флиртуваха. Представяше си как вътре в къщите хората бяха седнали пред неделната вечеря от задушено или печена пържола. В стаята зад гърба си чуваше яростните викове на Бив, който ругаеше и заплашваше доведения си син. Кем изобщо не се чуваше и Клеър се зачуди дали говори, или само го слуша. Кем говореше, с нисък, добре овладян глас, който излъчваше повече сила от всички крясъци на Бив. През разделящите ги метални решетки той наблюдаваше мъжа, който бе превърнал живота му в ад почти откакто се помнеше. Док Кремптън бе превързал главата на Бив, а едното му око бе напълно затворено и носът му приличаше на кървава пихтия на фона на белите превръзки. Освен това беше стар, забеляза Кем. Мъжът пред него беше стар, изхабен и жалък. Ще останеш вътре, докато ти определят утре гаранцията, обясни му той. Или ще ме пуснеш веднага, или, когато изляза ще се върна за теб. Разбрали, момченце? Кем гледаше разбитата му физиономия и осъзнаваше, че го е направил със собствените си ръце. Макар да не си спомняше съвсем ясно. Всеки удар бе забит през заслепяващата пелена на омразата. Разбрах. Стой далеч от моя град, старче. Твоят град. Дебелите пръсти на Бив се впиха в решетките и ги разтресоха. В този град ти си само един пиклив никаквец и никога няма да станеш нещо повече. Забол си шибаната значка на ризата и вече мислиш, че си голяма работа.
Ти си един некадърник, същият некадърник като твоя старец. Ръцете на Кем се шмугнаха между металните пръчки толкова бързо, че Бив не успя да се измъкне. Чу се как плътът изпръщя, когато сграбчи ризата му. На кой мислиш ще му пука, ако утре те открият умрял в тая килия? Придърпа го силно и притисна лицето му към решетките. Помисли си за това, тъпако, и стой далеч от мен. И ако разбера, че си се върнал вкъщи и си се опитал да си го изкараш на майка ми, ще те убия. Добре ли ме разбра? 5 пари не давам за теб. И никога не съм давал, Бив се отдръпна и обърса с ръка кървящия си нос. Мислиш, че знаеш всичко тук, но друг път. Не си ти, който управлява тоя град. Ще си платиш, задето ме вкара тук. Познавам хора, които ще те накарат да си платиш. Кем с досада се обърна към вратата. Ако искаш да ядеш, затваряй си устата. Наредил съм на миг да не ти дава вечеря, докато не се успокоиш. Ще се видим в ада, момче, извика Бив между решетките и заудря по тях си умруци, когато видя, че Кем затваря вратата. Ако ще това да е последното нещо, което ще направя, но ще те видя в ада. Останал сам в килията, той избърса лицето си. После започна да припява. Клеарис чака да чуе, че вратата се затваря и чак тогава се обърна. Изразът върху лицето на Кем накара сърцето и да трепне от съчувствие, но вместо това само безгрижно му се усмихна. А пък аз си мислех, че работата ти е скучна. Той мина покрай нея, за да стигне до бюрото си, искаше му се да я докосне, да я прегърне, но част от него сякаш се чувстваше омърсена. Трябваше да си тръгнеш. Клеър седна на ъгъла на бюрото му. Ще чакам ти да ме закараш. Кем погледна към бюрото, за да разчете написаната с красивия ученически почерк на бъд бележка. Трябва да се обадя. Аз не бързам. Той притисна с пръсти върха на носа си и вдигна телефона. Поне Бив се умълча, помисли си. Тук е шериф Рафърти от Емитсборо, бих искал да говоря с господин и госпожа Смитфил. Става въпрос за обаждането си в щатската полиция, относно Карли Джемисън. За момент той остана заслушан, после започна да записва. Спомняте ли си с какво беше облечена? Да, да, знам това място. По кое време на деня беше това? Не, госпожо, не ви обвинявам, че не сте качили човек на стоп. Да, може да е опасно. Наистина не бих могъл да ви кажа. Не, вие и съпругът ви се постъпили съвсем правилно. Благодаря ви, да, ако пак се наложи, ще ви се обадя непременно. Когато затвори, Клеър сведе глава и му се усмихна. Звучеше наистина сериозно и дипломатично. Много благодаря, надигайки се, той я хвана за ръка. Хайде да се умитаме от тук. На колко години е беглецът? Попита нехайно Клеър, докато тоново се качваха на мотора. Около 15, момиче от Харисбърг. Носила е червена раница и е проклинала целия свят, задето родителите я не пуснали в Флорида за посрещането на пролетта. От кога я няма? Прекалено дълго, Кем запали мотора и потегли. Слънцето вече се спускаше зад хоризонта, когато Клеър го помоли да остане да изпият по чаша вино и да поседнат за няколко минути на люлката на верандата. Наля френското шардоне от $20 в стъклените купички за десерт. Двамата с баща ми обичахме да сядаме тук отвън в такива вечери и да чакаме да запеят щурците, изпъна дългите си крака и въздъхна. Знаеш ли, Кем, да се върнеш отново у дома, означава да се върнеш при цял куп проблеми. Но това не значи непременно, че решението е било погрешно. Кем отпи, без да може да разбере дали чашите или компанията правеха виното по-ярко. За себе си ли говориш, или за мен? Тя сведе поглед към него. Из града се говори, че си много добър шериф. Като се има предвид, че повечето имат за мярка единствено Паркър, не е кой знае какво, докосна една кадрица, залепнала на врата й. Благодаря ти. Ако ся бях отишъл направо вкъщи, сигурно щях да счупя някоя стена или нещо друго. Радвам се, че мога да ти помогна. Чух също, че имаш много модерна къща, Клеър го гледаше, отпивайки от чашата. Естествено, не бях поканена да я посетя. Май ти дължа визита, а? Така изглежда. Останаха да пият в приятно мълчание. Виждаха как от време на време преминава някоя кола, чуваха как пролайват кучетата и вдишваха аромата на зюмбюлите, които баща й бе посадил преди толкова години. Слънцето слезе още по-ниско и лекият ветрец подгони сенките по тревата.
Беше съвсем естествено, почти по-приятелски, когато той леко докосна лицето и с ръка и го обърна към себе си. Прокара бързо устни по нейните, сякаш за да ги опита. С отворено очи и двамата се наведоха по-близо, улеснени от плавното движение на люлката. Когато задълбочи целувката, когато беше принуден да я задълбочи, Кем усети участеното й дишане. Една чаша вино не може да ми завърти така главата, мислеше си Клеър, притискайки ръка към гърдите му. Нито пък една целувка, и то от мъж, когато познаваше откакто се бе родила. Размърда се и се отдръпна. Кем, мисля. После ще мислиш, прошепна той и я придърпа отново към себе си. Екзотично. Толкова беше странно, че срамежливото, слабо момиченце от детството му би могла да има толкова екзотичен вкус. Толкова еротично излъчване. Знаеше, че устните му са нетърпеливи, но не можеше да ги спре. Не би могъл да предположи, че само едно докосване, само една глътка, ще предизвика такава нетърпима нужда от ще. Когато отново можа да си поеме дъх, Клеър се отдръпна съвсем мъничко назад, после още мъничка, докато замъгленият и поглед успя да фокусира лицето му. О! Успя да каже и Кем се усмихна. Това добре ли е, или зле? Просто, о! С трепереща ръка поднесе чашата към устните си. Виното охлади топлината, останала от него. Мислех, че съм се върнала вкъщи за малко спокойствие и почивка. Тази вечер е наистина много спокойна. Аха, ако отново я целунеше, беше сигурна, че ще побегне като стрела. Кем, винаги съм мислила, че в място като това нещата трябва да стават бавно. Много бавно. Окей, той отново я притегли, като постави главата й върху рамото си. Беше чакал повече от 10 години, за да разбере какво е, помисли си и отново залюля люлката. Предполагаше, че това е достатъчно бавно. Щурците запяха и никой от двамата не разбра, че очите на телескопа са вперени в тях. Глава 7. Независимо, че за Ернибът с училището беше, в най-добрия случай, само губене на време, часовете по химия в горния курс определено му харесваха. Имаше някаква магия във всички тези бунзерови лампи, тестови колби и огнеупорни съдове. Разбира се, да се назубри периодичната таблица на елементите си беше истинска скука, но Ерни никога не бе имал проблеми с запаметяването. Нямаше също никакви проблеми и с определянето на неизвестните съставки в дадена смес. Неизвестното винаги го привличаше. От всичко най-приятни му бяха лабораторните упражнения. Намираше нещо величествено в смесването на различни елементи и изпробването на реакциите. Винаги се чувстваше уверен в себе си. Харесваше му да измерва, да налива и да създава нещо ново и винаги из ума му се въртеше мисълта да направи бомба. Но не някаква тъпа смръдлива бомбичка като тази, която Дени Мойерс беше забъркал и поставил през третия срок в съблекалнята на момичетата. Това бяха детинщини. На Ерни му се искаше нещо, което щеше да гръмне и да изтрещи, да разбие прозорците и да предизвика истинска паника. Можеше да я направи, училището и книгите, които техните му купуваха, му бяха дали нужните знания. Сигурен беше, че е способен. Но ако реши да го направи, няма да се остави да го разкрият като онзи идиот Мойерс. Истинската сила не беше в това да се перчиш, а да накараш хората да се чудят. Както си драскаше в тетрадката, Ерни погледна Джеймс Атертън, който даваше инструкциите си. Ако питаха него, Атертън си беше един магарешки задник, като повечето от възрастните. Непрекъснато повтаряше всичко с кроткия си, назидателен глас, при което от време на време изпъваше и въртеше дългия си, мършав врат или бършеше стъклата на очилата си, без да спира монотонната си реч. Прилича на някой четириок жираф, помисли си Ерни злобно. Всички знаеха, че бе натрупал цяла планина пари от недвижими имоти и изобщо не му се налагаше повече да преподава. Но той продължаваше, година след година, с смотаните си костюми и вратовръзки, напъвайки се да учи младежите как стават химичните реакции, а повечето от тях всъщност пет пари не даваха за това. Разправяха, че това му било призванието, според Ерни, той просто беше глупак. Това, че на всичкото отгоре беше и кмет на Емитсборо, допълнително разпалваше злостния присмех на Ерни. Какво всъщност трябваше да прави кметът на Тъпоград? Може би да решава в какъв цвят да се боядисат пейките в парка. Това лабораторно упражнение за химичните връзки ще оформи една четвърт от оценката ви за последния, решителен срок, продължаваше да нарежда Атертън, взирайки се в лицата на учениците в леко премрежения си поглед.
След почти 30 години учителска практика за него не беше проблем да предвиди резултатите от последното упражнение за учебната година. Поне 10% от класа щяха да пропаднат, а повечето от останалите едва-едва щяха да изплуват. Госпожице Симънс, навярно бихте могли да приберете за момент огледалцето си. Всички се разкикотиха, когато Сали Симънс припряно напъха огледалцето си в чантата. Ще работите по двойки, продължи Атертън, докато педантично подреждаше купчинката листове, преди да ги раздаде. На тези работни листове са посочени кои ще бъдат лабораторните партньори. Предлагам сами да се запознаете с етапите на експеримента. След 2 седмици трябва да представите писмените резултати. Щом листовете се раздадоха, всички в стаята започнаха да мърморят, да негодуват и да обсъждат шепнешком. Без особен интерес Арни видя, че негов лабораторен партньор ще бъде Сали Симънс. Всяка двойка сама ще си разпредели работата, опита се Атертън да надвика врявата. Той оглеждаше учениците един по един по своя особен, разсеян начин. Познаваше всеки от тях по-добре, отколкото можеха да предположат. Помнете, че сте партньори и оценката, добра или лоша, ще бъде еднаква за двамата. Можете да отидете на посочените места и да започнете да планирате работата си, вдигна костеливия си пръст и нареди, и кротко. Атертън погледна към часовника си и забеляза с облегчение, почти колкото и учениците си, че до края на часа остават само 10 минути. Май сме партньори, Сали се опита да му се усмихне лъчезарно. Независимо, че отдавна познаваше Арни, макар и не отблизо, тя не беше съвсем сигурна как да се държи с него. Той често променяше настроението си и това я подтикваше да го предизвиква. Май да, погледна я той обезкуражаващо и тя си облиза устните. Е, тогава можем някой път да учим и да поработим по писмената част след училище. Ако искаш, можем да отидем у нас. След училище работя. Е, ами. Тогава после. Мога да дойда и при теб, ако това те устройва. Арни продължи да я гледа по начин, който я караше да попипва нервно косите си, а после и копчетата на блузата си. Сърцето й приятно се разтоптя под дантеления сутиен, който бе взела от по-голямата си сестра. Обикновено свършвам към 9, обясни и той. Можем да ходим у нас, по това време няма кой да ни пречи, после се усмихна, оголвайки леко зъбите си. Освен ако не се страхуваш, че Джош може да се нервира. Сали отново му се усмихна, вече знаеше за какво става дума. Ние почти скъсахме. Джош е сладък и готин, но понякога с него е жива мъка. Я, Виц. През последните седмици двамцата бяхте неразделни. Тя отметна буйната си тъмна коса. Само излизахме по-малко. Хората почнаха сами спрягат заедно, след като открихме онзи празен гроб. Ако искаш, мога да дойда до вечера и да започваме. Арни леко се усмихна. Ами да, ще започнем. Чудеше се дали е още девствена. След училище Арни отиде с колата до Клеър. Не отхвърляше мисълта за секс с Сали, но горещите му душни сънища бяха съсредоточили вниманието му към новата му съседка. Питаше се какво ли щеше да бъде, ако го направи едновременно с двете, така както беше гледал в порнофилмите, които вземаше от Лесгледхил на бензиностанцията. Когато мислеше за това, ръцете му се изпотяваха. Харесваше му мисълта за контрол, власт, сила. Да ги притежава и двете, това вече щеше да означава много. Щеше да го направи личност. Сви по алеята на Клеър и угаси двигателя. Остана да я наблюдава как работи с чук и ножовка. Днес денят беше по-горещ и тя бе облечена с къси панталони, прилепнали разнищени по краищата, и широка тениска, която се бе смъкнала на едното й рамо. Какво би станало, ако сега се приближи и издърпа тениската й? Точно тук, точно сега и посред бял ден. Сигурно щеше да разтвори широко очи, а зениците й щяха да се разширят от оплаха и изненада. Щеше да я повали на цимента. Отначало тя ще се развика. Но после... После щеше да стане гореща и влажна, и готова. Не му харесваше да си спомня, че шериф Рафърти се беше натискал, но това не го разстройваше особено. Арни смяташе, че ако се наложи, би могъл да се погрижи за Рафърти. Измъкна се от колата и тръгна към нея. Погълната от метала, Клеър отначало не го забеляза. Изправи се, подпря ръка на кръста си и му се усмихна. Здрасти! Когато изпъна гърба си, малките й, неприбрани в сутиен гърди, се отпечатаха върху памучната тениска. Арни си представи как ги мачка.
Нали казахте да дойда след училище? Точно така, тя остави чука. Радвам се, че си решил да ми помогнеш. За момент се съсредоточи, за да се откъсне от проекта, над който работеше. Слушай, в кухнята има един стол. Иди да го донесеш. Можеш да си вземеш и пепси, ако искаш. Окей. Когато се върна, тя беше разчистила място на работната маса. Седни и тука. От време на време можеш да отпускаш ръката си на масата. Не се страхувай да ми кажеш, ако се умориш. Самата тя седна върху работната маса и намали звука на стереото, откъдето се разнасяше старото издание на Молоди Блуз. С жест го подкани да седне. Ще направя само няколко скици. Иска ми се да подпреш лакът на масата и да стиснеш и умрука. Точно така, усмихна му се отново. Е, как върви училището? Добре. Сигурно ти остават само няколко седмици, докато говореше тя скицираше върху листа и се опитваше да го предразположи. Аха. Не е много разговорлив, помисли си Клеър и опита отново. Занимаваш ли се с спорт или нещо друго? С спорт не. Имаш ли си приятелка? Той плъзна поглед по краката й. Нищо специално. А, мъдро решение. Ами родителите ти с какво се занимават? По навика ни се намръщи. Държат заведението за пици. Без майтап. Клеър спря да рисува. Предната вечер изядох няколко. Страхотни бяха. Трябва да ти кажа, че мисълта да се разделя с пиците в Нью-Йорк ми тежеше най-много, когато реших да се върна тук. Но след пица Роко този проблем отпада. Момчето само свира мене, не му се щеше да покаже, че му е приятно. Не е кой знае какво. Лесно е да се каже, когато си израснал с това. Отвори юмрука и разпери пръстите. Ме, съсредоточено свила вежди, тя продължи да скицира. Ами къде сте живели преди това? Ню Джерси. О, наистина ли? Защо се преместихте тук? Погледът му отново стана мрачен. Защо питате мен? Те се преместиха. Клеър се усмихна съчувствено. Тук не е толкова лошо. Направо е мъртвило. Мразя го. Хората само седят и гледат как расте тревата. Цели три изречения наведнъж, помисли си Клеър. Сигурно се чувства ужасно. Знам, че е трудно да повярваш, но идва време, когато човек наистина започва да цени възможността да гледа как расте тревата. На вас ви е лесно, измърморирни, опитвайки се да й подражава. Винаги можете да се върнете в Нью-Йорк. Така е, но децата, помисли си на ум, колкото и силно да се стремят към независимост, все някога се уморяват от нея. Е, скоро ще можеш да решаваш сам. Лос-Анджелис беше, нали? Да. Ще се махна от тук, отново се загледа в краката й, там, където късите панталонки се бяха запретнали върху бедрата. Ходили ли сте там? Да, един или два пъти. Не е моят тип. Иска ми се да разбера какво ще кажеш за него, след като отидеш. Стисни отново и умрука, прелисти страницата в скицника и поклати глава. Знаеш ли какво мисля, иска ми се да виждам от рамото нагоре, така е като дърво без корени. Би ли си свалил фланелката? И без това е доста топло. Ърния погледна и в очите му заиграха таинствени пламъчета, докато измъкваше тениската през главата си. Тя го желаеше. Разбра го. Това, което Клеър виждаше, беше слабо, сърдито момче, което изживяваше своите колебания пред прага на възмъжаването. По-скоро виждаше в него модела, жилавата рука с неочаквано силни мускули, без все още да са напълно развити. Ще стане, смъкна се тя от масата. Чакай да те наглася. Ще те помоля да задържиш по-дълго така. Сигурно ще се измориш. Хвана ръката му, като подложи своята под лакътя му, повдигна я и я закрепи. После сключи пръсти около неговите, за да му покаже как да стисне юмрука. Сега се опитай да задържиш в това положение. Много добре, дай сега малко напрежение. Страхотно. Бивате за модел, докато се връщаше обратно към мястото си, забеляза медальона, който носеше. Беше сребърен с странна геометрична форма. Прилича на пентаграма, помисли Клеър и го погледна. Какво е това? Някакъв талисман ли? Свободната му ръка веднага покри медальона. Нещо такова. Оплашена, че го е смутила, Клеър отново се зае с скицирането. Продължи да работи още час, като прекъсваха често, за да може ръката на Ерни да си почива. Един-два пъти го хвана, че я наблюдава съсредоточено, по-скоро с мъжки блясък в очите. Не му обърна внимание, до някъде развеселена, до някъде поласкана,
че може да се е повлякал по нея. Наистина става идеално, Арни. Иска ми се да започна с глината, когато успееш да се освободиш пак за някой час. Окей. Ще ти дам малко пари. Останал сам, Арни сви ръка и започна да обикаля из гаража. Когато се гледа скулптурата в ъгъла, дъхът му спря. Пръстите му отново се сключиха върху обратната пентаграма, докато разглеждаше получовека полузвяра, който Клеър бе създала от метал и нощните си кошмари. Това е знамение, помисли си, докато дишаше очестено. Когато се приближи и го докосна с страхопочитание, пръстите му леко потреперваха. Тя бе доведена тук за него. Ритуалите и жертвоприношенията, които бе правил, бяха възнаградени. Господарят на мрака я бе довел за него. Сега трябваше само да изчака точното време и място, за да я вземе. Какво мислиш за това? Преди да се обърне, Арни внимателно дръпна фланелката си. Клеър беше зад него. Наблюдавала го е, докато той стоеше пред скулптурата. Усещаше мириса и на сапун и пот. Има мощ в него. Клеър се очуди, че чува такова мнение от едно 17 годишно момче. Заинтригувана, изви глава към него. Мисли ли с някога да ставаш художествен критик? Защо го направихте? Изглежда, за да си помогна. Клеър погледна към камарата метал върху масата за заваряване. Да, мисля, че ще направя. Отърсвайки се от мислите си, тя му подаде няколко банкноти. Наистина много ти благодаря за позирането. Харесва ми. И вие ми харесвате. Добре. Аз също те харесвам, телефонът иззвъня и тя тръгна към вратата на кухнята. Трябва да вървя. Доскоро, Арни. Да, изтри влажните си длани в тесните джинси. Наистина много скоро ще се видим. Клеър едновременно вдигна телефона и отвори хладилника. Ало. Докато изваждаше кренвирш, горчица, кисели краставички и безалкохолно, в ухото и някой задиша тежко и страстно. Усмихна се и пъхна кренвирша в микровълновата фурна, после също започна да диша. Като от време на време дрезгаво шепнеше да йо, да. Нагласи часовника на фурната и отвори бутилката. О, господи, не спирай, завърши накрая с страстно стенание. Добре ли ти беше? Попита ниският мъжки глас. Чудесно. Невероятно. Най-доброто, отпи голяма глътка пепси. Жан Пол, умееш да телефонираш страхотно. Взе кренвирша от фурната, пъхна го в хлебчето и започна да го залива в горчица. Само ако Анджи разбере. Аз съм на деривата, идиотке. Клеър се разсмя и добави към хамбургера си краставички с копър. Ах, така ли, значи сме разкрити. Какво има? Е, каза Жан Пол, здравей, аз съм. Дръж се прилично, кротко го смъмри Анджи. Искаме да разберем как си. Добре съм, доволна. Клеър подхвана преливащия от всякъде хамбургер и го захапа. Наистина съм добре, измънка с пълна уста. Тък му приключих няколко скици на един нов модел. Хлапето има страхотни ръце. О, така ли? Развеселена от интонацията на Анджи, Клеър поклати глава. Казах хлапето в буквалния смисъл. На 16-17 е. Скицирах също ръцете на една приятелка, сервитьорка. Истинска поезия на сръчността в действие. Хвърлила съм око и на още едни страхотни ръце, помисли си за кем и замислено продължи. Може би също и лицето. Или пък направо цялото му страхотно тяло. После си помисли, как ли ще реагира, ако го помоля да позира гол? Изглежда си доста заета, Шери, Жан Пол вдигна парче аметист от бюрото си. Наистина съм. Анджи, предполагам ще си доволна да разбереш, че работя всеки ден. И той истински, добави Клеър и се повдигна да седне на плота, отхапвайки отново от хамбургера. Всъщност, вече имам нещо завършено. И? Попита Анджи. Предпочитам сама да го видиш. Аз съм все още много вътре. Жан Пол продължаваше да прехвърля камъка от една ръка в друга, затиснал телефона между рамото и ухото си. Как е животът във веселото село? Град, поправи го Клеър. Тук е град и животът е чудесен. Защо не дойдете да видите сами? Какво ще кажеш, Анджи? Как ще ти харесат няколко дни в провинцията? Можем да подишаме миризмата на крави и да се любим в сеното. Благодаря. Една седмица в Емитсбъро не е като една седмица в пустинята, запалена от идеята, Клеър набързо налапа хамбургера. Тук нямаме диви прасета, нито луди изнасилвачи. Колко жалко, отвърна Жан Пол, като цъкаше с език. А какво имате, Шери?
Спокойствие, тишина, дори някаква приятна скука, спомни си за Ерни с неговото младежко нетърпение и неудовлетвореност. Предполагаше, че скуката не се отнася за всички. След като ви разведа из интересните места, като заведението на Марта и кръчмата на Клайд, можем да седнем на предната тераса, да пием бира и да гледаме как расте тревата. Звучи примамливо, несигурно каза Анджи. Ще видим как може да си организираме програмата, реши веднага Жан Пол. Иска ми се да видя кръчмата на Клайд. Страхотно, вдигна бутилката си за тост, Клеър. Ще ти хареса. Сигурна съм. Това е истинската кръчма на провинциалното малко градче. В Емитсборо нищо не се променя. Пръскаше слаб пролетен дъждец и овлажняваше почвата в кръга. В огнището нямаше огън, а само студена пепел от дърва и кости. Вместо свещи имаше фенери. Облаци закриваха луната и потулваха звездите. Но решението беше взето и те не можеха да чакат. Тази нощ имаше само 5 загърнати фигури. Старата гвардия. Тази среща и този ритуал бяха тайна за всички, освен за тези 5 избрани. Божичко, какво мръсно време, Бив Стоки загръщаше цигарата с дебелите си ръце, за да я предпази от дъжда. Тази вечер нямаше дрога, нито свещи, нито песни, нито проститутки. За 20-те години, откакто беше член на братството, той бе свикнал с това и смяташе ритуала като полагащо му се допълнение. Само че тази вечер вместо олтар, имаше само гол стълб и обърнат кръст. Другарите му изглеждаха нервни и неспокойни. Докато дъждът се сипеше, никой от тях не проговаряше. За какво е всичко това, по дяволите? Попита той, без да се обръща специално към някого. Това не е обичайната ни вечер. Трябва да се свърши една работа. Водачът излезе от групата, пристъпи в центъра на кръга и се обърна към тях. Очите на маската му гледаха с мрачен и празен поглед. Като две врати към ада. Вдигна ръце и разпери дългите си пръсти. Ние сме малкото. Ние сме първите. В нашите ръце светлината блести по-ярко. Нашият господар ни е удостоил с голямото благоволение да водим другите при него и да им сочим неговата слава. Приличаше на статуя, зловещ огледален образ на фигурата, родена от кошмарите на Клеър. Тялото приведено, главата издигната, ръцете протегнати. Зад маската очите му горяха от предчувствието, от съзнанието за силата, която притежаваше и която другите никога нямаше да разберат. На неговия призив те бяха дотичали като добре обучени кучета. След неговата заповед щяха да действат като безмозъчни овци. И ако един или двама все още бе останала частица от това, което някога наричаха съвест, то жаждата за власт щеше да я заглуши. Нашият господар е сърдит. Зъбите му скърцат за мъст. Предаден е от едно от своите чеда, от един от неговите избрани. Законът е погазен и ние ще отмъстим за това. Тази нощ тук е смъртта. Щом спусна ръцете си, една от забулените фигури извади изпод мантията си бейсболна бухалка. Преди Бив да успее да отвори уста от изненада, тя се стовари върху черепа му. Когато отново дойде в съзнание, беше привързан към алтара съвсем гол. Дъждът продължаваше да ръми и се стичаше по кожата му, настръхнала от студ. Но това беше нищо, нищо в сравнение с ледения страх, който бе сграбчил сърцето му. Стояха около него, един при краката, един при главата, а останалите двама от двете му страни. 4 мъже, които познаваше почти откакто се бе родил. Очите им бяха очи на непознати. И той разбра, че това, което виждат, е смъртта. Огънят беше запален и дъждът пръскаше и цвърчеше върху цепениците. Същият звук, като при пържене на месо. Не. Изкрещя Бив и се опита да изтръгне ръцете и краката си, докато се гърчеше върху гладкия ствол. Исусе, не! В паниката си той призоваваше божеството, което бе осквернявал в продължение на 20 години. В устата си усещаше вкуса на страха и на кръв, кръвта, потекла, когато зъбите се бяха забили в езика му. Не можете! Не можете! Аз съм приел оброка! Вождът сведе поглед към белязания муляв тестис. Знакът трябваше да се... Изтрие. Ти вече не си един от малкото. Ти наруши клетвата. Наруши закона. Никога. Никога не съм нарушавал закона. Ударът се стовари върху китките му, докато се извиваше. По дървото плисна първата кръв. Не показваме зъбите си, когато сме ядосани. Това е законът. Това е законът, пропяха останалите. Бях пиян, гърдите му се разтресоха от ридания, слабите, горчиви сълзи на страха.
Та той познаваше тези лица, сега заболени под качулката и скрити зад маските. Очите му започнаха да се мятат от един към друг с паника и молба. Да го вземат мътните, пиян бях. Ти погази закона, повтори водачът. В гласа му нямаше милост, нито страст, макар че страстта се надигаше в него, като черно, кипнало море. Ти показа, че не можеш да го спазваш. Ти си слаб, а слабите ще бъдат унищожени от силните. Камбаната извъня. Водачът извиси гласа си над риданията и проклятията на бив. О, господарю на тъмния огън, дай ни сила. Сила за твоя прослава, припяха останалите. О, господарю на вечността, дай ни издръжливост. Издръжливост заради твоя закон. In nomine Dei nostri Satanas Luciferi Excelsi. Аве, Сатана. Вдигна сребърната купа. Това е виното на мъката. Пие от отчаяние за нашия загубен брат. Пи дълго, изливайки виното през зиналия отвор на маската. После остави купата, но все още бе жаден. За кръв. Защото той бе изправен пред съда, бе съден и бе осъден. Ще те убия. Извика бив, разкъсвайки плътта си, докато се теглеше от въжетата. Ще те убия. Моля те, Господи, не позволявай това. Смъртта е отсъдена. В сърцето на принца на Ада няма милост. В негово име заповядвам на всички сили на мрака да влеят в мен своята пъклена мощ. От името на всички богове на преизподнята заповядвам това, което желая, да се изпълни. Ето имената. Бафомет, Локи, Хикейт, Велзевул. Ние сме ваши чада. С разкривено от плач лице бив крещеше, като ту ги проклинаше, ту ги умоляваше, ту ги заплашваше. Жрецът продължаваше, изчаквайки страхът на бив да го изпълни целия. Гласовете на моя гняв рушат тишината. Отмъщението ми е абсолютно. Аз съм унищожение. Аз съм мъст. Аз съм справедливостта на ада. Призовавам синовете на господаря на мрака да смажат с непоколебим възторг нашия паднал брат. Той извърши предателство и писъците на неговата агония, неговото смазано тяло ще служат като предупреждение за тези, които се отклонят от закона. Спря да говори и се усмихна зад маската. О, братя на нощта, вие, които ще препуснете върху горещия дъх на ада, започвайте. При първия удар, който разтруши капачките на колената му, викът на бив разцепи въздуха от болка. Те заудряха по него механично. Ако някого имаше съжаление, то не бе по-силно от нуждата. Не можеше да надделее над закона. Жрецът остана изправен, с вдигнати ръце, докато наблюдаваше касапницата. Два пъти преди това също бе заповядвал смърт за един от братството. И вече два пъти бързият и безмилостен акт бе потушил припламващите искри на бунта. Много добре знаеше, че някои са недоволни от отклоняването на братството от първоначалната чистота на идеята. Също както другите жадуваха за повече кръв, повече секс и повече разврат. Бяха се случвали и преди такива неща и се очакваха. Неговото задължение беше да следи чедата му да вървят по начертаната от него линия. Негово задължение беше да се увери, че тези, които не го правят, плащат за това. Бив отново изпищя и насладата на жреца нарасна. Нямаше да го убиват бързо. Не беше това начинът. При всяко жестоко изпращяване на дървото върху костите кръвта на жреца потичаше по-бърза и по-гореща. Виковете продължаваха, силни, пронизителни, почти нечовешки. Луд, мислеше си той, докато слабините му пулсираха. Смъртта на един луд често е безсмислена, ако не се смята самата сладост да убиваш. Но тази смърт щеше да послужи, за да убеди другите в абсолютния гняв. Неговият гняв. Защото той много отдавна бе разбрал, че не Сатаната се разпореждаше тук, а той самия. Той беше силата. Славата на смъртта, това беше той. Удоволствието да се убива, това беше той. Тъй като виковете отслабнаха и преминаха в задавено стенание, той пристъпи напред. Взе четвъртата бухалка и застана зад бив. Видя, че в ужасения поглед на жертвата, под булото на болката, все още тлее страх. Дори по-лошо, все още тлее надежда. Моля, кръвта потече от устата на бив и го задави. Опита се да вдигне ръка, но пръстите му бяха по-безпомощни от натрошени клонки. Вече бе отвъд болката, простриян върху режещия прак, където никому е бе дадено да издържи. Моля те, не ме убивай. Аз съм положил клетва. Положил съм клетва. Жрецът само стоеше и го гледаше, защото знаеше, че моментът, че триумфът наближава своя край. Той е съдникът. Той е властелинът.
Каквото сме сторили, сторили сме го от негово име, очите му проблеснаха и се сведоха към все още чистото лице на Бив. Той, който умира тази вечер, ще бъде предаден на мъки и страдания. На нищото. Погледът на Бив ту се проясняваше, ту отново се замъгляваше. При най-леко дишане кръвта бликваше от устата му. Нямаше да има повече викове. Знаеше, че вече е мъртъв и молитвите, които се блъскаха в вцепененото му съзнание, се смесваха с заклинанията. Тук към Христос. Тук към Луцифер. Изхриптя и почти издъхна. Ще се видим в ада, успя все пак да прошепне. Жрецът се наведе близо до него, така че само Бив да може да го чуе. Адът е тук. Тръпнещ от наслада, той нанесе последния куди и грейс. Горещото му семе се изля върху земята. Докато изгаряха бухалките в свещеното огнище, кръвта попиваше в кълта. Глава 8. Кем стоеше до оградата от източната страна на засятата с царевица нива на Матю Допър. С нахлупена върху лицето шапка, за да му пази сянка, и с парче тютюн в устата, Допър седеше на трактора и караше бавно. Двигателят бръмчеше равномерно благодарение на най-големия му син, който предпочиташе да чувърка машини, вместо да обработва нивите. Карираната му риза беше цялата мокра от пот, макар че едва минаваше 10. Два от пръстите на лявата му ръка бяха отрязани до първото кокълче при едно заплитане в комбайна. Това усъкътяване не бе повлияло на работата му в фермата, нито на резултатите му на боулинг на турнирите в сряда. Само бе породило у него много внимателно отношение към машините. Очите му бяха постоянно зачервени и възпалени от почти 50-те години сред вятър и прах. На сбръчканото му недружелюбно лице бе изписано парит и саможив интерес. Беше роден в фермата и я бе поел, след като неговият старец умря. Тъй като брат му, нещастният джуниор, се бе прострелял в съседната гора, Матю Допър наследи всяко едно камъче от фермата. Живееше тук, работеше тук и тук щеше да умре. Хич не му трябваше кемъра на Рафърти да му се пъчи с значката си и да му нарежда как да си гледа работата. Мат, това е вече трето оплакване за този месец. В отговор Допър само се изплю от трактора. Тия проклети пришълци се домъкнаха тук и намърдаха шибаните си къщи върху земята на Хаубейкър, а сега се опитват да изгонят и мен. Тук не ми трябват значки, тук си е моята земя. Кем стъпи с крак върху долната преграда на оградата и се въоръжи с търпение. Ноздрите му потръпваха от силния мирис на тор. Никой не се опитва да те гони, Мат. Трябва само да вържеш онези кучета. Тук има кучета от 100 години, изплю се той отново. И никога не са били вързани. Нещата се променят, Кем вдигна поглед над нивата, където в далечината се виждаха панелните жилища. Някога тук имаше само поля, ливади и пасища. Ако човек дойдеше насам рано сутрин или при вечер, можеше дори да види как пасат сърни. Сега хората бяха поставили сателитни антени и глинени сърни в дворовете си. Какво чудо имаше тогава, че съчувства на Мат, но симпатията на страна, той трябваше да си върши работата. Кучетата ти не стоят само в фермата, Мат. Това е проблемът. Мат изсумтя. Обичат да се рът в нивите на Хаубейкър. Кем не можа да сдържи усмивката си. Между семействата на Допър и Хаубейкър вече три поколения съществуваше връжда. Това ги правеше щастливи. Запали цигара и се облегна с войски на оградата. Липсва ми стария Хаубейкър как балираше люцерната. Допър сви устни. Истината беше, че Хаубейкър липсваше и на него. Много му липсваше. Направи това, което сметна за нужно, и според мен си докара хубава печалба, извади мръсна кърпа и силно се издуха. Но аз оставам. Докато дишам, ще си остана фермер. Обичах да се промъквам насам и да си бера от твоята царевица. Знам, сърдитият му тон малко се смекчи. Тук отглеждаме най-хубавата сладка царевица в района. Така е било и така ще бъде. Няма спор по въпроса. Отивахме там в гората и я изпичахме на огъня, усмихна се към Мат, спомняйки си за захарния вкус на царевицата. Мислех си, че сме те изпързаляли. Знам всичко, което става из земята ми, намести шапката си за момент, докато се взираше в далечината към гъстата гора. Погледът му стана по-предпазлив. Какво ме бърка, че сте си откъснали няколко мамула? Нащо не се губи? Ще си спомня за това през юли, усмихна се Кем. Виж какво, Мат, в новия квартал има деца, и то много деца. Твоите три немски овчарки са истински зверове. Допър отново стисна челюсти. Никога не хапят.
До сега, Кем дълбоко си поедах. Знаеше, че може да повтаря закона да се държат кучетата вързани, валидни в окръга, докато го заболи устата. Нямаше кой да му обърне внимание. Но понеже изпитваше симпатия към Допър, не му се искаше да рискува някоя от кучетата да се хвърли и да ухапе дете. Мат, знам, че не искаш никой да пострада, вдигна ръка, преди Мат да успее да протестира. Знам, че те обикновено са много галевни кучета. С теб може и да е така. Но никой не може да предвиди как ще реагират на непознати. Ако нещо се случи, край на кучетата, а ти ще търкаш пейките в съда. Не усложнявай нещата. Вържи ги или им загради място някъде в двора на фермата. Допър хвърли поглед към него и се изплю. Имаше си причини да държи три огромни кучета. Важни причини. Човек трябва да се защитава, себе си и своето семейство от. Погледът му се плъзна към гората и отвъд нея. Да се защитават от каквото трябва. Не обичаше компромисите. Но знаеше, че ако не отстъпи, някой от онези никакви пиклевци от Дружеството за правата на човека щеше да се домъкне да си навири носа наоколо. Или пък някой от онези преселници щеше да го съди. Нямаше пари за такса и разни адвокатски задници. Ще си помисля. След 6-седмични опити този път Кем беше най-близо до изтръгването на някакво обещание. Остана да пуши мълчаливо, докато преценяваше мъжа върху трактора. Той ще върже кучетата, реши накрая, защото стария Мат не би искал да загуби тях или фермата си. Как е семейството? Опита се да приключи разговора приятелски. Горе-долу, отпусна се Допър. Сюелен се разведе с оня негодник, търговеца на коли, дето се беше оженила, ухили се и продължи. Ти първия път изпусна влака. Сега може и да ти хвърли око, щом вече си богат и имаш сериозна работа. Кем също се усмихна и невинно попита. Колко деца имаше? 4. Оня тъпчу качи надуваше корема всеки път, щом кихнеше. Май си е намерила работа. Чиновничка в канцеларията на Пенифоня с капания търговски център. Нанси не се хвърля на голямо, погледът му се стрелна към къщата, където жена му се занимаваше с най-малкото внуче. Поговориха още малко за големия му син, който още преди час трябвало да върне добитъка от паша, и за малкия, който учеше в колеж. Представяш ли си, това момче мисли, че трябва да ходи на училище, за да се научи как да работи в ферма, Допър отново се изплю замислено. Нещата май наистина се променят, искаш или не. Трябва да подхващам пак работата. В железарията има вериги, хвърли цигарата Кем. Доскоро, Мат. Допър остана да гледа, докато отиваше към колата, и после обърна поглед към групата къщички в далечината. Проклети пришълци, изругана уми включи трактора. Кем обърна колата, вдигайки прахоляки камъчета. Подкара по край Допърската гора, където клонките буйно се бяха раззеленили. Мисълта му се върна назад към детството, към юношеските години. Виждаше се, понесъл наръч царевици от нивата на Допър, с няколко бири, подрънкващи в торбата заедно с пакет Marlboro и кибрит. Понякога беше сам, избягал, за да се скрие и оплаква раните си, нанесени с такава лекота от втория му баща. Друг път беше с Блеър Кимбъл, Бъд Хюит, Джес Халбейкър или някой от останалите, с които се бе скита през онези далечни дни. Седяха по край огъня с мириса на печена царевица и хот-дог, наливаха се с бира и се хвалеха за момичетата или си разказваха истории за Джуниър Допър, от които кожата им настръхваше. Интересно, колко често бяха идвали тук, макар че косите им штръкваха на тила от страх. Може би именно за това, помисли Кем. Тук беше тяхното място, тайнствено и зловещо. Понякога бяха почти сигурни, че някой броди редом с тях през гъстата, мълчалива гора. Неволно потръпване го накара да се засмее на себе си. Някои неща не се променяха, помисли отново и се усмихна. При мисълта за обезглавения призрак на Джуниър Допър по гърба му все още пробягваха студени тръпки. Сви в страни от гората и реши да мине през новия квартал, за да успокои най-разярените обитатели, че кучетата на Мат Допър ще бъдат вързани. Колата забръмча нагоре по извивките на завоите по склона и му напомни за неотдавнашната им разходка с Клеър. Беше забавно и приятно, неочакван спомен за детството. Да седи с нея край реката и лениво да разговаря, беше като да се завърне отново у дома. Но целувката им съвсем не приличаше на завръщане у дома. Не беше нито утешителна, нито приятелска, нито нежна. Беше като гръмотевичен удар. Чудеше се как е могъл някога да изпусне Клеър Кимбъл.
Сега нямаше намерение да я остави да се измъкне отново. Реши, като свърши тук, да мине покрай нея, като се надяваше, че ще е там и ще заварява, и да види какво би казала за вечеря и кино в Хейджерстаун. При малко късмет и ако преценката му за реакцията е близо до целта, би могъл да предложи на връщане да отидат в неговата къща. После щяха да импровизират. Спомни си, че тя не искаше да бърза. Колко жалко, че търпението не беше сред силните му качества. При последния завой се гледа две момчета с колела. Реши, че са избягали от училище и трябва да признае, че до някъде ги оправдава в такава прекрасна майска утрин. Затова отби без особен ентусиазъм и се приготви да ги вкара в правия път. Излезе от колата и тръгна към тях. Познай двамата, проклятие или благодат на малкия град. Саябът, по-малкия брат на Джош от онова приключение в гробищата, и Брайан Найт, племенникът на Мина Тердън. Макар че на Кем по-скоро му се искаше да им намигне и да им се усмихне, приближи към тях със строг поглед. И двамата изглеждаха малко пребледнели, забеляза Кем, като се питаше дали това бе поради срещата с закона, или вече бяха започнали да дъвчат тютюн. Е, какво става? Сложи той ръка на кормилото на старото колело, което момчето на Абът беше възседнало. Малко сте закъснели за училище тая сутрин, а? Сай отвори уста, но успя само слабо да изхрипти. Лицето му почти позеленя и той се наведе встрани и повърна. О, подяволите, промърмори Кем и хвана колелото, за да го задържи. Какви ги вършите вие двамата? Той погледна към Брайан, докато Сай продължаваше да се дави. Просто си карахме и. Сай също постави ръка на устата си и Кем забеляза, че от очите му изскочиха сълзи. Окей, смекчи тона и прегърна през раменете Сай, който бе започнал да трепери. Какво стана? Ами ние го намерихме, Брайан преглътна силно и Кем усети неприятен дъх от устата му. Искахме да слезем долу с колелетата и да погазим малко в реката, нищо друго не сме правили. Но после го видяхме. Какво видяхте? Тялото, въпреки унижението, че ще видят как реве, Сай започна да хлипа с глас. Беше ужасно, шерифе. Ужасно. Цялото в кръв. Добре, момчета, защо не седнете отзад в колата, аз ще отида да погледна. Елате, ще сложим колелетата в багажника, настани разтрепераните момчета на задната седалка. Сигурно е някоя сърна или куче, помисли си той. Но ръцете му бяха станали ледени, признак, който му бе познат. Спокойно. Отвори задната врата на колата и се опита да ги поразвесели. Нали няма да отцапате целия пот, момчета? Сай продължаваше да хлипа, а Брайан само поклати глава. За да успокои приятеля си, той леко го потупваше по ръката. Извън настлания с чакъл банкет на пътя теренът ставаше по-нисък, покрит с сухи листа и миналогодишни клонки. Хвърляйки последен поглед към двете пребледнели лица в колата, Кем започна да се спуска, като леко се хлъзгаше, защото все още беше влажно след нощния дъжд. Усещаше мириса на влажна пръст и шума. Виждаха се дълбоки следи там, където момчетата се бяха спуснали и после обратно нагоре, когато се бяха изкачили. Видя, както сигурно и те бяха видели, лепкавата кървава дира. Усети я. Усети смъртта. Тръгна отново, като си повтаряше, че сигурно е животно. Блъснато от кола и допълзяло тук, преди да умре. Мили Боже, имаше много кръв. За момент спря, разтърсен от картината на спомена, която напираше в съзнанието му. Стените по жилището, целите оплескани в червено. Гадната миризма. Писъците, които не преставаха. Започна да диша дълбоко и се проклина. Подяволите, това бе минало. Беше приключено. Когато се гледа тялото, стомахът му остана спокоен, за разлика от момчетата. Беше виждал трупове и преди. Дори твърде много. Първото, което живо усети, беше гняв, че го намира тук. В неговия град. В неговото светилище. После усети отвращение и съчувствие. На когото и да бе принадлежала тази купчина плът и кости, трябва да бе умрял по ужасен начин. След това съжалението за това, че тези две момчета, избягали от училище в топлата пролет на утрин, се бяха натъкнали на нещо, което не можеха да проумеят и което никога нямаше да забравят. Самият той не го проумяваше, след всички години в полицията, всичките безсмислени и дребни жестокости, той не го проумяваше. Внимателно, за да не наруши разположението, Кем клекна до тялото. По голата плът бяха полепнали листа.
То лежеше захвърлено, натрошените му ръце и крака бяха огънати под невъзможни ъгли, а лицето бе заровено в калната мокра шума. Когато разглеждаше останките, изведнъж очите му се присвиха. Под раните и кръвта, успя да забележи татуировка. Устата му пресъхна. И още преди внимателно да повдигне разбитата глава и преди да погледне размазаното лице, той разбра. Когато се изправи, можеше да се закълне, че тази купчина беше онова, което бе останали от бив стоки. Божичко, Кем? Бът усети как вътрешностите му се надигат и преглътна. Исусе Христе! Гледаше надолу към тялото в краката си. Попи уста с ръкава на ризата си и усети, че лицето му се облива в студена пот, а под мишниците му потичат ручейчета. Исусе, Исусе, повтаряше безпомощно, после се обърна и залитна към хръстелака, за да се облегчи. Вече по-спокоен, Кем остана на мястото си, изчаквайки Бът да регулира стомаха си. Някъде от другата страна на реката се чу дрозд. По дърветата подскачаха катерички. Съжалявам, успя да продума Бът и със студени ръце обърса влажното си лице. Просто не можах. Никога не съм виждал. Няма за какво да се притесняваш. Добре ли си вече? Да. Но продължи да гледа няколко сантиметра над това, което лежеше върху покритата с листа земя. Мислите ли, че е блъснат от кола? Предполагам, че може да го е бутнала някоя кола и после да са го изтъркаляли тук. Хората винаги карат много бързо по тези завой, отново избърса устата си. Адски бързо. Не, не мисля, че го е ударила кола. Не мога да си представя как колата ще натруши всяка костица от тялото му. После притворил очи, Кен продължи да разсъждава на глас. Ами къде са следите от спирачния път? Как, по дяволите, е стигнал до тук? Къде е колата му? И къде, за Бога, са дрехите му? Ами, мисля. Мисля, че може. Че би могло пак да е бил мъртво пиян. Възможно е да открием колата му, а също и дрехите някъде по-нататък. После е вървял по пътя и е минала кола. Но сам съзнаваше, че това е глупаво. Глупаво и неиздържано. Мисля, че някой го е пребил до смърт. Но това е убийство. Велики Боже, никой не е убиван тук наблизо, обзет от паника, гласът на Бът се бе повишил с една октава, а после изведнъж се прекърши. В този район на окръга не сме имали убийство от както та. Люис полудя и застреля шурея си. Божичко, сигурно съм бил на не повече от 5-6 годинки. Никой не убива хора в Емитсборо. Като съдеше по колебанието в гласа на Бът, Кем разбра, че е възможно да се лиши от него, ако не внимава. Ще изчакаме да дойде следователят. Междувременно, ще заградим района и ще започнем разследването. Предполагаше, че това ще ангажира Бът и ще го облегчи малко. Вече беше сигурен, че Бив не е умрял тук. Трябват ни снимки, Бът. Иди горе и вземи апарата, видя погледа на помощника си и сложи ръка на рамото му. Аз ще ги направя, каза внимателно. Ти само иди и ми донеси апарата. Добре, тръгна нагоре по склона, но отново се обърна. Това е голяма гадост, нали, шерифе? Да, наистина страхотна гадост. Щом му донесе апарата, Кем нареди на Бът да се върне горе на пътя, за да изчака следователя. После, освобождавайки се от всички излишни мисли, се зае с неприятната си задача. Засне протритите и разкъсани китки и глезени, липсата на рани по гърба и задната част на бедрата. Когато свърши, ужасно му се искаше да запали цигара, но вместо това остави апарата и взе бутилката с спрей, която бе грабнал от склада на канцеларията. Клекна и веднага изруга, защото, щом се опита да пръска, дюзата само изцвърча. Разклати силно бутилката и чу звучното триене на смесителните съчми в нея. Установи, че този звук винаги му е бил приятен. Усещаше се добре свършена работа, за нещо предстоящо. Но не виждаше нищо хубаво, на което да се надява в близкото бъдеще. Отново насочи дюзата към земята и натисна. С горчива усмивка забеляза, че грабнал бутилка с патешко жълто. Е, поне на проклетия негодник се беше паднало да очертаят трупа му с приятен сладък цвят. Започна от краката, като се стараеше да не се плаши от жалкия вид на натрошените и смачкани ходила. Тия крака са се забивали в задника ти по-често, отколкото можеш да преброиш, напомняше си сам. И все пак ръцете му леко потрепваха, докато напредваше в боята по край голия му ляв крак. Май ти е струшил коленете, а? Измърмори Кем. Винаги съм се надявал, че ще свършиш зле. Изглежда, желанието ми се сбъдна. Стисна зъби и продължи нататък.
Не спря, докато не усети, че челюстите го болят. Много внимателно остави боята, седна и извади цигара. Спомни си последния път, когато беше стоял и наблюдавал мъртвец. Тогава пред него беше някой, когото обичаше, някой, с когото се беше смял, за който се чувстваше отговорен. Някой, за когото бе скърбил. Кем затвори очи, но само за малко, защото миналото веднага го връхлетя. Тялото на Жак, проснато върху мръсното стълбище и кръвта, което бликаше от него толкова бързо, че и двамата разбраха, че няма никакъв шанс. Абсолютно никакъв шанс. Заради мен, помисли си Кем, и усети как потта се стича по гърба му. Заради мен. Шерифе, шерифе, Кемърън се отърси от видението си и видя Бъд до себе си. Следователят пристигна. Кем кимна, после взе апарата и бутилката с спрей и ги подаде на Бъд. До неговия помощник, с черна чанта в ръка, стоеше окръжният следовател. Беше нисък, слаб мъж с бяла кожа и странни ориенталски очи, тъмни, леко изтеглени и с много гъсти мигли. Прошарените му коси бяха грижливо сресани на добре очертан път. Носеше спретнат бежов костюм и предизвикателна папионка. Беше около 50-те, любезен и тих. С труповете се чувстваше повече в свои води, отколкото с живите им копия. Доктор Лумис, как сте? Шерифе, Лумис му подаде бледата си, слаба ръка. Очевидно имате някакви проблеми. Очевидно, Кем усети странно желание да се изсмее. Две деца намерили тялото преди около час. Вече направих снимки и очертах положението му, така че може да не се притеснявате, всичко е както си беше. Отлично, Лумис сведе поглед към тялото. Единствената му реакция беше леко свиване на устните. С делови движения той отвори чантата си и взе чифт тънки хирургически ръкавици. Нали няма да? Отстъпи две крачки назад Бъд. Нали няма да правите аутопсия или нещо такова направо тук? Не се притеснявайте, Лумис се усмихна неочаквано широко. Ще го запазя за по-късно. Кем отново взе фотоапарата. Пак щеше да им трябва. Бъд, върви горе на пътя. Внимавай никой да не спира и да зяпа. Да, сър. Бъд облегчено се заискачва по склона. Заместникът ви е доста нервен. Още е млад. Това е първото му убийство. Разбира се, разбира се, Лумис отново сви устни. Боята още не е засъхнала. Съжалявам. Нямах нищо друго под ръка. Няма проблем. Няма да ми пречи. После извади малък касетофон и внимателно го постави върху един камък. Започна да говори високо, бавно и спокойно, докато оглеждаше тялото. Трябва да го обърнем, каза накрая сухо. Без да проговори, Кем остави апарата и помогна на доктора да повдигнат и обърнат трупа. В ръцете им натрошеното тяло се поклащаше и напомни на Кем за движението на изхвърлените отпадъци в торбите за буклук. Когато чу как костите се трият една в друга, едва сдържа молитвата си. Ако преди това му беше тежко, сега стана още по-зле, с вперените нагоре в него безжизнени очи набив. За разлика от гърба, предната част на тялото представляваше кошмарна гледка от натрошени и изчупени кости. Огромният гръден кож беше хлътнал, а от органа на мъжествеността, с който бив толкова се бе гордял, бе останала само пихтиеста маса. Докато се обръщаше отново да вземе апарата и да си поеме дъх, Кем си мислеше, че бе излязъл прав за коленете. Направи още снимки, а докторът продължи да диктува с неразбираеми термини. При звука на линейката и двамата погледнаха нагоре. Нямаше нужда от сирената, каза Лумис и цъкна с език. Ще преместим тялото в моргата, шерифе, за да направим по-подробен оглед. Мисля, че няма да сгреша, ако кажа, че този човек е бил подложен на жесток и продължителен бой. Смъртта вероятно е причинена от силен удар по главата. От степента на втвърдяване на трупа можем да приемем, че е умрял преди около 10 до 15 часа. След аутопсията със сигурност ще мога да ви дам повече подробности. Имате ли представа кога ще можете да го върнете отново? След 48 часа, а може и повече. Дали ще ни трябват снимки на зъбите? Какво? Снимки на зъбите, Лумис смъкна ръкавиците си, сгъна ги и ги натика в чантата. Тъй като тялото е голо и няма документи, сигурно ще ви трябват снимки на зъбите. Не, познавам го. Добре тогава, погледна нагоре, където санитарите слизаха с плътна найлонова торба и носилка. Преди да успее да продължи, чуха скърцане на спирачки. Кем не обърна много внимание, разчитайки, че Бъд ще отпрати всички търсачи на сензации.
После разпозна гласа, който внезапно повиши тона си, обзет от паника. Какво искаш да кажеш с това, че Кем е долу? Краката на Клеър се огънаха. Като забеляза линейката, кръвта се отдръпна от лицето й. О, Боже! О, Божичко! Какво се е случило? Спусна се напред, но се натъкна на Бът, който я сграбчи за раменета и препречи пътя й. Не можеш да слезеш долу, Клеър. Не бива. Повярвай ми. Не. През ума й прелитаха ужасни и жестоки картини. Виждаше баща си, размазан върху плочките. А сега и Кем. Не, не и Кем. Искам да го видя. По дяволите, искам веднага да го видя. Тя си проправи път, изблъсквайки Бът встрани. Хвърли се с лепешката надолу по склона и се озова право в ръцете на Кем. Какво правиш, за Бога? Ти. Клеър вдигна треперещата си ръка към лицето му и го докосна с пръсти. По него имаше рани, старите рани, но той си беше съвсем цял и истински. Помислих. Ти си добре? Добре ли си наистина? Нищо ми няма. Качвай се веднага обратно, той я обърна така, че да не вижда сцената долу, после я хвана за раменета и я избута пред себе си нагоре. Нали ти казах да държиш хората на страна, сопна се на Бът. Той не е виновен, Клеър притисна ръка към устните си и направи усили да се успокои. Аз му избягах. Сега и двамата можете да се махате. Връщай се в колата и си върви вкъщи. Но, аз... Очите му я пронизаха, твърди и изкрящи. Това тук не те засяга и аз нямам време да те държа за ръчичка. Чудесно, с несигурни крачки тя се отправи към колата, но адреналинът ѝ бързо спадна и се наложи да се облегне на капака. По дяволите, Клеър, казах, че нямам време за такива неща, мислеше само как да я отдалечи оттам, да я махне, преди да изнесат тялото. Пресече, хвана я за ръката и я избута от към страната на шофьора. Майната ти. Изруга тя, разярена почти до сълзи. Хей, вдигна рязко главата и той се намръщи на блесналите сълзи. За какво е всичко това? Помислих, че си ти, отблъсна грубо ръцете му и потърси ключалката на вратата. Не знам защо трябва да ме засяга, че може да лежиш там долу ранен или умрял, но поради някакви идиотски причини това е така. Кем дълбоко въздъхна. Съжалявам, тъй като тя успя да отвори вратата, той само я тръщна. За Бога, Клеър, съжалявам. Ела тук, придърпа я към себе си, без да обръща внимание на усилията и да се освободи. Дай ми още един шанс, щека. Имах наистина много тежък ден, усети, че тя малко се отпусна и притисна устни към косата й, вдишвайки чистия и аромат след гнилата миризма на смърт. Съжалявам. Клеър само свира мене, съзнавайки, че това е неуместно. Забрави го. Ти се беше разтревожила за мен. Беше в момент на умопомрачение. Вече ми мина, но ръцете й се увиха около него и за момент го притиснаха. По-късно ще разсъждавам над реакцията си, обеща си тя. За сега реши да успокои нещата. Какво се е случило? Не сега, над главата й Кем видя, че санитарите се изкачват по склона с ужасния си товар. Върви си вкъщи, Клеър. Не исках да се меся в служебните ти неща, започна тя. Но когато вече посягаше към дръжката на вратата, тя се обърна с намерението да се извини на Бът и видя плътния найлонов чувал. Кой е? Попита шепнешком. Бив. Бавно се обърна и погледна Кем. Какво се е случило? Очите му вече не гледаха топло, а безизразно издържано. Все още не сме уточнили. Клеър постави ръката си върху неговата. Не знам какво да кажа. Какво ще правиш сега? Сега. Той потърка лицето си с ръка. Сега ще отида до фермата и ще кажа на майка ми, че е мъртъв. Ще дойда с теб. Не, не искам. Ти може би не искаш, но майка ти може да има нужда от жена до себе си. Спомни си своята майка, как се връща вкъщи, след като е прекарала една забавна вечер с приятелки и заварва линейката на алеята, тълпа хора на поляната и съпруга си в чувал за мъртъвци. Знам какво е, Кем, и без да чака повече уговорки, седна в колата. Идвам с теб. Глава 9. Фермата, в която Кем бе израснал, се беше променила съвсем малко за 30 години. По някакъв начин тук все още се усещаше очарованието, което помнеше от времето, когато баща му беше жив. Шарените крави все така пасяха по стръмния склон зад плевнята и обора. Лекият пролетен ветрец набраздяваше хълмистата ливада. Зад телената ограда кълвяха и крякаха червените кокошки.
Къщата представляваше несиметрична триетажна постройка с голяма врата и тесни прозорци. Боята беше излющена и захабена. Доста от стъклата на прозорците бяха напукани, а от покрива липсваха няколко плочи. Биф не обичаше да си отваря портфейла за неща, които не носят печалба, освен ако не ставаше дума за бира или жени. По край неравната кална пътека се виждаха няколко случайно останала прецъфтели нарциса. Кем си спомни, че преди 2 месеца беше дал на майка си пари за 1 камион чакъл. Най-вероятно беше осребрила чека и беше дала парите на Биф. Помнеше градината зад къщата, която тя старателно засаждаше и плевеше. Но нямаше вече цветя в гнездата, над които бе полагала толкова грижи. Сега те бяха завзети от диви треви и лози. Спомни си един ден, почти като днешния, сигурно е бил на 5 или 6 години, седеше на земята до нея, а тя разкопаваше леха, за да засади теменуги. Тогава тя пееше. От кога не беше я чувал да пее? Спря колата в края на пътеката до нейния стар фургон Буики ръждясалия пикап. Новият лъскав кадилак на Биф не се виждаше никъде. Мълчаливо изчака Клеър да го настигне. Тя постави ръка върху неговата и окоръжително я стисна, преди да се изкачат по изкривената стълба. Кем почука и това много я изненада. Не можеше да си представи да почука на вратата на къщата, в която е израсла и в която все още живее майка й. Запита се дали щеше да се почувства задължена да почука, преди да влезе в къщата, където майка и Джери щяха да живеят след завръщането си от Европа. Мисълта бе мъчителна и тя я прогони. Джейн Стоки отвори вратата, като триеше влажните си ръце в престилката и примигваше на силната слънчева светлина. През последните 10 години бе натрупала килограми около талията. Според Кем можеше да се каже, че фигурата е внушителна. Косата й, която на времето е била ярко руса, сега се беше обезцветила. 2 пъти в годината тя я къдреше в салона на Бети, като се разплащаше с парите от яйцата, но в момента я беше дръпнала над лицето си с 2 големи фиби. Някога е била красива. Кем помнеше, че всъщност, като малко момче беше много горд с красотата и почти влюбен в нея. Всички казваха, че е била най-хубавото момиче в околността. Точно в годината, преди да се омъжи за Майк Рафърти, тя е била кралицата на празника. Някъде още стоеше снимката из бяла, набрана рокля и приметната през гърдите и лента на победителка, докато младото и тържествуващо лице блестеше от удоволствие и надежди. Сега беше стара, помисли Кем и усети пробождане в гърдите. Стара, похабена и изтощена. Беше дори по-тъжно, защото по набръчканото и уморено лице все още се забелязваха следи от онази младежка красота. Не използваше никакъв грим. Биф и беше казал, че няма да търпи жена му да се рисува като някоя уличница. Под очите, които някога са били блестящи и привлекателно сини, сега имаше сенки. Около устата, която всяко момче в Емитсборо бе мечтало да целува, се бяха врязали дълбоки бръчки. Мамо! Кемърън! След първото импулсивно потретване, тя се успокои, спомняйки си, че Биф не е вкъщи. Когато забеляза Клеър, ръцете инстинктивно се вдигнаха към косата, с онзи чисто женски жест на притеснение. Не знаех, че ще дойдеш и ще доведеш гости. Това е Клеър Кимбъл. Да, знам, припомняйки си добрите маниери, тя и се усмихна любезно. Помняте, момичето на Джак и Розмари. Виждала съм твои снимки в списанията. Ще влезете ли? Благодаря. Пристъпиха във всекидневната с износени мебели, колосани покривчици и модерен широкоекранен телевизор. Биф обичаше да се изтегне с цяла опаковка бири и да гледа полицейските предавания и спортните състезания. Седнете, Джейн отново нервно започна да бърше ръце в престилката. Мога да направя по 1 студен чай. Няма нужда, мамо, Кем хвана, неспокойните и ръце я заведе до дивана. Миришеше на него, помисли той и стисна зъби. Няма да ме затрудни, усмихна се притеснено майка му към Клеър, която седна на стола срещу нея. Днес е много топло. Пък е влажно след снощния дъжд. Мамо, Кем все още държеше ръцете и нежно ги разтриваше, трябва да говоря с теб. Джейн прехапа устни. Какво има? Нещо не е наред. Пак си се бил с Биф. Не бива, Кем. Не е редно да се биеш с него. Трябва да го уважаваш. Не съм се бил с Биф, мамо, нямаше начин да го каже по-внимателно. Нямаше по-лесен начин. Той е мъртъв. Открихме го тази сутрин. Мъртъв. Джейн повтори думата сякаш никога преди това не беше я чувала. Мъртъв.
Станало е миналата нощ, Кемърън търсеше някакви по-меки думи, които да не присядат в гърлото му. Съжалявам, че трябва да ти го кажа. Като някоя кукла на конци, тя бавно издърпа ръцете си от неговите и ги притисна към устата си. Ти. Ти си го убил. О, Господи! Мили Боже! Винаги си казвал, че ще го направиш. Мамо, Кем се протегна към нея, но тя се дръпна и започна да се поклаща. Не съм го убил, решително изрече той. Ти го мразеше, още по-бързо се залюля тя напред-назад, с вперени в него посърнали очи. Винаги си го мразил. Беше груб с теб, вярно, но го правеше за твое добро. Само за твое добро, говореше бързо, като кършеше ръце, а думите й се застъпваха. Аз и баща ти те бяхме разглезили. Бив разбираше това. Той се грижеше за нас. Знаеш, че той се грижеше за нас. Мисис Стоки, Клеър се приближи, седна на края на дивана и привлече майката на Кем в прегръдките си. Кем е дошъл да ви помогне. И двамата сме тук, за да ви помогнем. Продължи да приглажда косите на Джейн и да й говори тихо, наблюдавайки Кем, който стана и се приближи до прозореца. Ще се обадя на доктор Кремптън, каза той. Това е добра идея. Защо не направиш малко чай? Той мразеше Бив, зарида отново Джейн Стоки на рамото й. Мразеше го, но той се грижеше за нас. Какво щях да правя, след като майко мря? Не можех сама да се грижа за фермата. Не можех сама да отгледам детето. Имах нужда от някого. Знам, без да сваля очи от Кем, Клеър продължи да се поклаща. Когато той излезе от стаята, сърцето й продължаваше да го следва. Да, знам. Той не беше лош човек. Не беше. Знам какво разправят хората. Знам какво си мислят, но той не беше лош. Може би обичаше повечко да си пива, но мъжът има право на това. Не, помисли си Клеър. Никой няма право да бъде пияница. Но продължи да я люлея и утешава. Значи е мъртъв. Но как може да е мъртъв? Той не беше болен. Било е злополука, отвърна Клеър и се надяваше, че не я лъже. Кем ще ви обясни? Мисис Стоки има ли някого, на когото искате да се обадя? Не, погледът ти беше вперен в стената, а сълзите бликаха и блестяха на слънцето. Няма никого. Вече си нямам никого. Докторът тръгна, каза Кем и постави чаша и захарница на малката масичка. Лицето и очите му бяха безизразни. Трябва да ти задам няколко въпроса. Кем, не мисля, че... Трябва да ги задам, прекъсна я той. Щом не можеше да й бъде син, поне беше полицай, по дяволите. Знаеш ли къде отиде Бив с нощи? Излезе, Джейн затършува из джоба на престилката за кърпа. Мисля, че някъде в Фредерик. Целият ден беше работил здравата и трябваше да си почине. Знаеш ли къде точно в Фредерик? Може би в клуба на ветераните, изведнъж през ума и мина някаква мисъл и тя отново прехапа устни. С колата ли е катастрофирал? Не. Клеър отчаяно погледна към Кем, докато той абсолютно безизразно задаваше въпросите. Изпийте това, мисис Стоки. Ще ви помогне малко, и сама поднесе чашата към устните на Джейн. По кое време излезе? Трябва да е било около 9. Беше ли с някого другиго? Щеше ли да се среща с някого? Беше сам. Не знам дали щеше да се среща с някой. Взе ли кадилака? Да, взе го. Той обичаше колата си, вдигна престилката към лицето си и отново заплака и се разтресе. Моля те, Кем, Клеър обви с ръка раменете на Джейн. Тя добре знаеше какво означава да те разпитват, да те карат да мислиш след жестоката смърт на някого, когато си обичал. Не може ли останалото да почака? Кем се съмняваше, че майка му би могла да му каже нещо, което да му помогне. Сви рамене и се върна отново при прозореца. Пилетата продължаваха да кълват, а слънцето напичаше тревата. Ще остана с нея, докато дойде докторът, Клеър го изчака да се обърне. Ако искаш, знам, че имаш други неща, за които да се погрижиш. Той кимна и пристъпи към майка си. Осъзна, че няма какво да й каже. Нищо, което тя би искала да чуе. Обърна се и излезе от къщата. Когато 3 часа по-късно Клеър спря пред канцеларията на шерифа, тя се чувстваше като изцедена. Док Кремптън беше дошъл и с обичайното си умение бе утешил опечелената вдовица. Двамата с доктора бяха решили, че Джейн не трябва да остава сама, така че, след като той си замина, Клеър седна на стълбите и зачака да изчезне след обедът. Не посмя да пусне телевизора или радиото, за да не смути мисис Стоки.
Не се виждаха и книги и тя остана на мястото си, докато чувството на загриженост и безпокойство не я накараха да стане и да провери как е Джейн. Тя спеше дълбоко, с засъхнали сълзи по отпуснатото от действието на успокоителните лице. Клеър отново излезе и тръгна безцелно из къщата. Навсякъде беше основно почистено. Представи си Джейн как ден след ден бърша и търка от стая в стая, премахвайки всяка прашинка. Беше толкова потискащо. Поколеба се пред прага на работната стая на Бив. Не можеш да понасяш смъртта, нали, Клеър? Каза си тя и се застави да прекрачи вътре. Съвсем ясно си личеше, че Джейн не е била допускана да влиза вътре с парцала и метлата си. На стената имаше глава на Елен, а между рогата му блестеше опъната паяжина. Имаше и катеричка с стъклени очи, която сякаш подскачаше върху парче дърво. А също и фазан, чието прашни пъстри криле бяха вдигнати като за полет. Върху специална поставка бяха наредени различни пушки. С чувство на неприязен Клеър забеляза, че по тях нямаше прах. Въгъла имаше кожено кресло, до което стоеше маса с препълнен пепелник и три кутии Будвайзер. В кутията с стъклен капак се виждаше колекция от ножове. Нож с формата на козел, кама, друг нож с закривени и нащърбени краища. А също така, което и се стори доста странно, красив античен кинжал с украсена семайл дръжка. Имаше и купчи на порнографски списания. От най-вългарните. На стария Бив не му трябва плейбой, помисли си Клеър. Забеляза и лавица с евтини книги с мека подвързия, което я изненада. Бив нямаше вид на страстен читател. После, по обложките на книгите, разбра, че те са само допълнение към списанията. Твърда порнография, жестоки убийства и няколко по-леки приключения за мъже. Реши, че би могла да запълни един час с наемници от ада. Когато я разгърна, забеляза зад нея друга книга, Сатанинска библия. Хубава колекция, остана замислена Клеър. Явно Бив Стоки е бил любител на истинските развлечения. С облегчение чу, че някой чука на входната врата. След това мисис Финч и мисис Нигли я освободиха от задълженията й, сега стоеше в колата пред канцеларията на Кем и се чудеше какво да му каже. Като не измисли нещо, слезе и тръгна, надявайки се, че това е един от онези моменти, които не трябва да се обмислят предварително. Завари го зад бюрото да пише с два пръста на машината. В пепелника до него тлееше цигара, а в очуканата керамична чашка, изглежда, имаше кафе. Постегнатата стойка на раменете му можеше да прецени колко е напрегнат. Ако не беше целувката между двамата на люлката на нейната веранда, сега щеше да е лесно да се приближи и да разтрие раменете му, за да премахне напрежението. Но една целувка, и то такава целувка, променяше нещата. Все пак, ако това щеше да помогне, тя можеше да се опита да го преодолее. Но просто мина покрай него, седна на ъгъла на бюрото и взе изоставената цигара. Здрасти! Пръстите му за момент се поколебаха и после пак продължиха. Здрасти, спря да пише, завъртя се с стола и я погледна. Изглеждаше свежа и нежна. Две неща, от които страшно се нуждаеше точно сега. Но очите й бяха уморени и изпълнени само с симпатия. Съжалявам, че те въвлякох в това. Не ти ме въвлече, поправи го тя и сръбна от кафето. Беше ледено. Аз се намесих. Как е тя? Докторът ти даде успокоителни. Сега почива. Мисис Финч и мисис Нигли дойдоха. Ще останат при нея. Добре, потърка врата си с ръка. Въздишайки, Клеър смачка цигарата и заобиколи бюрото, за да масажира раменете му. Кем с благодарност се облегна назад към нея. Човек, изглежда, лесно свиква с теб, щека. Всички така казват, тя се зачете над главата му в листа върху машината. Беше полицейски доклад, брутално откровен и без никакво съчувствие. Усети как преглъща смъка, докато четеше за състоянието, в което бе намерено тялото. Кем усети, че пръстите изтискат по-силно и се огледа. Измъкна листа и го захлупи върху бюрото. Направи повече, отколкото трябва, щека. Защо сега не си идеш вкъщи? Включи си оксижена. Клеър отпусна ръце по край тялото си. Бил е убит. Още не сме готови да дадем официално становище, после се изправи, принуждавайки я да отстъпи. Така, че не искаме из града да тръгнат слухове. Нямах намерение да се втурвам в заведението на Марта и да го разправям наляво и надясно, докато си хапвам хамбургера. За Бога, Кем, ако някой е патил от клюки, това съм аз.
Окей, сграбчи ръката й, преди тя да успее да побегне навън. Окей, не бях прав. В главата ми е такава каша, Клеър, но след всичко, което днес направи, ти си последният човек, когато искам да забърквам. Абсолютно си прав, отново се отдръпна тя, но после спря. Кем, майка ти не мислеше о нези неща, които ти наговори. Напротив, точно така мисли, искаше му се малко да се отпусне и погали Клеър по бузата. Беше изпаднала в шок от мъка. В такива случаи хората казват. Тя ме упреква от 10 годишен, прекъсна я той. Знаеше, че го мразя, както може би мразях и нея, защото се омъжи за него. Не можех да й кажа, че съжалявам за смъртта му, защото не съжалявам. Дори не съм сигурен дали съжалявам, че е умрял по този начин. Не си длъжен да съжаляваш, вдигна ръка и я сложи върху неговата. Не си длъжен да съжаляваш за нищо. Върши си работата. Открий кой го е убил. Това ще е достатъчно. Така и ще направя. Слушай, струва ми се, че се нуждаеш от почивка. Защо не дойдеш с мен у дома? Ще ти направя нещо за ядене. Кем погледна часовника, после документите върху бюрото. Дай ми 10 минути. Ще дойда направо там. Нека да са 20, отвърна в усмивка Клеър. Мисля, че са ми останали само сухи сладки. Тримата мъже седяха на една пейка в парка. Видяха как Клеър влезе в офиса на Кем. Видяха я и как излиза. Не ми харесва, че се навърта наоколо, Лес Гледхи убавно поднесе цигара без филтър към устните си. Един господ знае какво е разправила на шерифа или какво е казала Джейн Стоки, докато бяха сами през цялото време. Няма нужда да се тревожиш за Клеър, човекът до Лес говореше спокойно и разумно. В парка зад тях децата поскърцваха с люлките. Нито пък за шерифа. Имаме по-важни, а и по-неотложни, задачи. Въздъхна дълбоко, изучавайки лицата на двамата до него. Това, което се случи миналата нощ, можеше да бъде избегнато. Той заслужаваше да умре, Лес се бе наслаждавал на всеки замах с бухалката. Може би да, а може би не, третият изобщо не обичаше да говори. Той зорко следеше преминаващите коли и пешеходци. Слухът, че тримата са се срещали, можеше да плъзне бързо. Важното е, че е направено. На мен не ми харесва много, че убихме един от нашите. Той наруши закона, започна Лес, но онзи с разумния глас вдигна ръка. Да се биеш в бара е безразсъдство, но не е нещо, за което да се убива. Събрахме се преди повече от 20 години заради ритуала, заради единството, заради господаря. Не за да проливаме собствената си кръв. Самият Лес се беше присъединил заради секса, но само свира мене. И ти самият доста кръв проля с нощи. Решението беше гласувано. Направих каквото трябваше, част от него се беше отдала изцяло на този отвратителен триумф. Това беше неговата слабост и той се срамуваше. Може би ще дойде време, и то скоро, за смяна на властта. Третият поклати глава и леко се отмести, достатъчно, за да покаже, че се дистанцира. Не искам да се разправям с него. Казах ви, че сте прекалено дръзки, аз не искам да се разправям с него. Не искам да свърша като бив, вдигна ръка да поздрави някой, който му свирна с клаксон. Вие правете с него каквото искате. Кимна с глава към Лес. Също и за момичето на Кимбъл. Не искам да имам нищо общо с това. Според мен всичко си е много добре, преглътна с леко смущение. Имам работа. Лес се усмихна и тупна съседа си по раменете. Давай напред и се цели в най-високото място, детето ми. Аз съм с теб. Когато двамата си тръгнаха, Лес се усмихна на събеседника си. Както той си представяше нещата, ако успееха да се преборят, щяха да му разчистят хубаво чисто местенце, където да се настани. Като главен жрец щеше да получава най-добрите проститутки. След като набързо се отби до супермаркета, Клеър сви в своята алея. Арни беше седнал върху ниската каменна стена до гаража. Тя му помаха, пресегна се да отключи багажника, но вместо това натисна автоматичната настройка на колана. След кратко усилие успя да открие нужния бутон. Здрасти, Арни, заобиколи и извади от багажника две големи торби с храна. Той лениво се приближи и взе едната. Благодаря. Оставихте ключовете в колата, каза Арни. Клеър издуха падналата върху очите си коса. Прав си. Като се наведе през прозореца, тя ги издърпа и му се усмихна. Винаги така става. Той я пропусна да влезе първа, за да може да наблюдава как се поклащат бедрата й. Казахте, че
че искате да работите с глина, проговори той, когато Клеър започна да изважда покупките. Какво? А, да. Да, наистина, извади опаковка Ориа си му предложи, но той само поклати глава. Ти ме чакаше, така ли? Мотаех се наоколо. Благодарна съм ти, но днес няма да мога да работя. Заета съм. Искаш ли сода? Беше ядосен, но го прикри с безгрижно свиване на раменете. Взе отворената бутилка, която му подаде и я загледа как търси тигана. Дявол да го вземе, знам, че купих. А, ето го, тя постави на печката на щърбен тиган, още една от находките и на онзи бит пазар. Днес не си ли на работа? Чак след 6. Клеър го слушаше само с половин ухо, докато отваряше консерва с ръго. Това беше единствения начин, който знаеше, за да направи сносни спагети. Сигурно е трудно да се справяш едновременно с работата и с училището. Оправям се, той се премести малко по-близо и погледът му се впи в гърдите и под прилепналата блузка. След няколко седмици свършвам с училището. Хеме, тя намали гъста. Наближава балът, а? Това не ме интересува. Така ли? Косата й се разпиля по лицето, докато се навеждаше да извади друг тиган за спагетите. Спомням си моя бал в гимназията. Отидох с Робърт Найт, знаеш ли го, онова семейство, дето държи супермаркета. Преди малко го видях. Главата му е оплешивяла като тепсия, разсмя се тихичко, наливайки вода в тигана. Трябва да ти кажа, че това ме кара да се чувствам стара. Вие не сте стара, вдигна ръка и понечи да докосне косата й, но отново я отдръпна, защото тя се обърна да му се усмихне. Благодаря. Арни пристъпи напред и погледът в очите му силно я изненада. Вече не беше същото момче, което преди малко бе сварила да се подпира на мусено на стената в двора й. А. Опита се да каже нещо така, че да се справи с ситуацията, без да нарани самочувствието му. Хей, щека, Кем влезе в кухнята. Беше видял последните събития и се чудеше дали да го приеме на шега, или да се гневи. Кем. Клеър въздъхна облегчено и посегна за пакета с спагети. Идваш точно на време. Обичам да съм точен, като ми предлагат безплатно ядене. Здрасти, Арни, как е? Кем бе изненадан от проблясващата ярост на омраза в очите на момчето, също както Клеър от породилото се зряло желание преди това. После всичко отмина и Арни отново беше само един тинейджер, облечен с фланелка на слейери и стрити дънки. Трябва да тръгвам, измънка той и изскочи през вратата. Арни, Клеър се спусна след него, вече сигурна, че неправилно е разбрала предишния неловък момент. Благодаря, че ми помогна за чантите, с приятелски жест постави ръка на рамото му. Ще мога да почна с глината утре, ако имаш възможност да дойдеш пак. Може би. Арни гледаше покрай нея как Кем разбърква с лъжица соса в тигана. Вечеря ли му правите? Нещо такова. Трябва да се връщам, преди да е загоряло. Ще се видим пак. И юмруците му здраво се свиха в джобовете, докато гордо крачеше навън. Обеща си да се погрижи за Кемъра на Рафърти. Рано или късно. Надявам се, че не прекъснах. Отбеляза Кем, когато Клеър отново се върна в кухнята. Много смешно, издърпа тя италианския хляб от торбата. Не, мисля, че не беше. Идеше ми да умра на място, но не съм толкова опитен. Не ставай смешен. Той е само едно момче, тя затършува из чекмеджето за нож. Когато влязох, това момченце беше готово да ти се нахвърли. Не е вярно, но неволно потрепери. Точно така и се бе сторило и на нея, онзи гладен, дори хищен поглед в очите му. Само си въобразявам, упрекна се сама. Той просто е самотен. Не знам дали въобще има приятели, или някого, с когото да разговаря. Не е самотен, а само жив. Има репутация на необщителен, а и често дава воля на доста буйния си темперамент. Този месец има 2 глоби за превишена скорост. Бъд вече няколко пъти го хваща да лудува с момичета в кабината на оная таратайка, дето я кара. Така ли? Тя се усмихна лукаво. Странно, това описание ми напомня за някого. Кем също се усмихна. Не си спомням някога да съм имал намерение да пускам ръце на стари жени. А, много мило, Рафърти, усмихната Клеър започна да реже дебели филии хляб, виждам, че не си загубил добрите си обноски. Просто внимавай с него, това е всичко. Ползвам го като модел, а не за поредния прелъстен в списъка ми.
Добре, Кем се приближи и я хвана за раменете, за да я обърне с лице към себе си. Защото бих искал аз да съм единственият, който ти пуска ръце. Боже, ти си бил романтичен. Ако искаш романтика, остави ножа. Клеър само се засмя, а той го взе и го остави настрана. После бавно, без да сваля очи от нея, зарови пръсти в косите й. Усмивката й се стопи. Искам те. Предполагах, че веднага си го разбрала. Мисля, че за себе си вече го знам, опитваше се да говори спокойно, но не успяваше. Слушай, Кем, досегашния ми живот е наистина пълен с провали аз. Гласът ти замря, защото той наведе глава и с отворена уста започна да обхожда шията й. Усети как по гърба й се редуват ту ледени, ту огнени вълни. Не искам да правя още една грешка, притвори очи из стена, когато той захапа меката част на ухото й. Наистина, хич не ме бива да анализирам чувствата си. Моят психиатър казва, че... О, Исусе, палците му бавно и леко поглаждаха зърната й. Че е много разумно. Прошепна Кем и започна лениво да криволичи с език и леко да хапе извитата линия на лицето й. Не. Казва, че използвам многословието й. Ох, сарказма, за да прикривам чувства си и че се разкривам единствено в работата си. Заради това съм провалила брака си и всички връзки, които... О, Господи, знаеш ли как ме караш да се чувствам? Кем знаеше какво чувства той, докато обгръщаше с ръце нейните малки и твърди гърди и минаваше с устни по цялото й лице. До кога ще продължаваш да говориш? Мисля, че свърших, ръцете й обгръщаха бедрата му, а пръстите й се впиха в тях. За Бога, целуни ме. Мислех, че никога няма да поискаш. Нетърпеливите му устни се впиха в нейните. Беше очаквал тази реакция, жадуваше за нея. Изчака тялото му да поеме удара и едва тогава самият той се притисна към нея. Устните й лако му го поеха и тя обхвана езика му със своя. Тихият му одобрителен стон вибрираше в нея. Усети дълбокия му, опасен вкус и мисълта за неистов, безумен секс накара главата й да се завърти. Помисли си колко отдавна, твърде отдавна, не беше усещала мъжки ръце върху своите, не беше усещала този вихрен купнеж. Но това беше нещо повече, нещо много по-голямо и затова я плашеше. Желанието прехвърляше границата на горещия и бурен секс, който знаеше, че двамата могат да изживеят. Клеър разбра, че ако се остави, би могла да се влюби. Кем? Не сега, той хвана лицето и в ръце, разтърсен от това, което ставаше с тялото му, с разума, с душата. Взря се в нея, за да потърси причината, отговора. После, проклинайки всичко, отново впи устни в нейните. Когато усети, че преминава границата, успя да охлаби прегръдката си и опря чело в нейното. Мисля, че трябва да сме доволни, че не се случи преди 10 години. И аз така мисля, отвърна тя, поемайки дълбоко дъх. Кем, трябва да обмисля всичко това. Той кимна с глава и отстъпи крачка назад. Няма да те излъжа, че не искам да побързаш. Клеър прокара коса през ръката си. Не се шегувах, като казах за грешките. Наистина съм допускала твърде много. Предполагам, че и с двамата е така, Кем прибра косата за духото й. И макар да не мисля, че това е толкова важно, но в момента правиш още една грешка. Не те разбирам. Водата извря. Клеър се обърна точно на време, за да види как водата се надига и започва да съска върху котлона. По дяволите! Бът направи обичайната си обиколка до кариерата и обратно, като през цялото време дъвчеше чипс. Колкото и да се стараеше да не мисли за това, което беше видял след обед, мисълта му постоянно се връщаше там, припомняйки му гледката на размазаното тяло на Бив, сякаш непрекъснато я прожектираше пред очите му като върху екран. Много се срамуваше и от факта, че бе повърнал, макар че Кем не бе обърнал особено внимание на това. Бът беше твърдо убеден, че добрият полицай, дори когато е само заместник шериф в малък град като техния, трябва да притежава желязна воля, желязна неподкупност и железен стомах. Днес той бе претърпял пълен провал по третата точка. Новината за смъртта на Бив се коментираше из целия град. Алис го бе спряла на улицата в своята красива розова униформа, цялата ухаеща на люляк. Самочувствието му значително се бе повишило, докато с сериозен поглед и бе обяснил каква е официалната версия. Тялото на Бив Стоки бе намерено близо до потока Госард Крик на пътя Госард Крик. Причината за смъртта все още се изяснява.
Тя изглеждаше много впечатлена, разсъждаваше сега Бът, и той почти беше събрал кораж да я покани на кино. Но преди да успее, Алис отново хукна, защото закъснявала за смяна. Следващия път ще го направя, закани се Бът и схруска още едно картофче. Всъщност, като приключи с патрулната обиколка, би могъл да спре пред заведението на Марта и да изпие едно кафе с някакъв сладкиш. После можеше да поиска от Алис да я изпрати до вкъщи, да приметне ръка през рамото и да спомене, разбира се, съвсем небрежно, че в търговския център дават новия филм с Сталон. Колкото повече мислеше за това, толкова повече идеята му харесваше, така че увеличи още малко скоростта. Докато се спускаше надолу по кариерата, започна да потропва с крак по пода и да си представя колко хубаво ще бъде да гледа как Сталон избива всички престъпници, седнал с Алис до себе си в тъмния салон. Когато вземаше един завой, погледът му улови проблясване на метал. Бът намали, примигвайки срещу лъчите на залязващото слънце. Сигурно е бронята на някоя кола, помисли си с известно разочарование. Проклетите хлапета не можеха да изчакат поне да се стъмни. Отби от банкета и излезе. Нищо не го притесняваше така, както задължението да надвесва кола през прозореца на спряла кола и да приканва любовниците да се прибират. Миналата седмица видя Марси Гледхил без блузка. Макар че бързо беше извърнал очи, все още му беше трудно да се примири с факта, че видя циците на голямата дъщеря на Лес Гледхил. А колко бяха огромни! Предполагаше, че животът му би станал доста тежък, ако Лес някога научеше за това. Прекрачи решително банкета и нагази в храстите. Не му беше за първи път да залавя ученици, които отбиват из гъсталака и се отдават на лудори и на задната седалка, но за пръв път му се случваше да ги хваща в кадилак. Поклати глава, пристъпи още една крачка и замръзна на място. Това не беше просто кадилак, а кадилакът набив стоки. Всеки в града можеше да разпознае лъскавата черна кола с мека червена тапицерия. Бът се приближи по-близо, а под краката му клонките и съчките пръщяха и се чупеха. Колата беше пъхната наполовина в храст, диви капани и бодлите бяха оставили грозни дръскотини по лъскавата черна боя. Бив трябва да е бил в страхотна форма, помисли си Бът и потрепери, като си спомни какво се беше случило с него. Опита се да не мисли за това и остана известно време, като ругаеше и чистеше бодлите от панталона си. Едва в последния момент си спомни, че трябва да използва кърпичка, за да отвори вратата. Стереоредбата, с която Бив толкова се беше хвалил, липсваше. Както отбеляза Бът, беше извадена чисто и майсторски. Жабката беше отворена и празна. Почти всички знаеха, че Бив държи пистолет, калибър 45. Ключовете лежаха захвърлени върху седалката. Реши да не ги пипа. Внимателно затвори вратата. Беше ужасно горд със себе си. Само няколко часа, след като бе намерено тялото, и ето че той бе открил първата следа. С енергични стъпки се отправи към полицейската кола, за да съобщи по радиото.